Силвия Дей, Жега, първа глава. Дарси Майкъл стисна дръжката на куфърчето с инструменти през ръкавицата и внимателно пристъпи сред въглените останки на любимата си сладкарница. Пожарникарите наоколо обикаляха димящите руини и проверяваха всеки процеп и ъгълче, за да се уверят, че са потушили огъня напълно. От почернелите стени и таван се стичаше вода и образуваше лаквички на пода, а миризмата на пушек и изгоряла захар буквално залепваше по ноздрите и кожата й, просмукваше се в униформата й. Трети палеж за месец и половина. Чу гласа на Джеймс Ралстън зад себе си. Съжалявам, Дарси. Знам как се чувстваш. Тя спря и се обърна към него. Гърдите й сякаш бяха сковани от невидимо мендиме. Подобно на двата предишни пожара, и този беше унищожил много скъпо за нея място, хранило толкова хубави спомени. Тук, в сладка среща бе отпразнувала 12-тия си рожден ден, тук се бе отбивала всеки петък, за да попълва запасите си от сламки за лимонада, която с сестра и толкова много обичаха. Съсредоточи се върху подробностите, Дарси. Не губи фокуса. Който и да е подпълвачът, той няма намерение да спира, каза тя. Прави го от дълго време. Той е в кръвта му. Честотата на палежите и ужасяващата ефективност на запалителните устройства с закъснител говореха за човек, положил много усилия, за да изведе лудостта си до едно наистина високо ниво. Дарси се чувстваше, сякаш е изнасилена, макар да бе наясно колко ирационална е реакцията й. Като дете бе изпитвала огромно желание да се махне от Лъвския залив, но сега дори не можеше и да си представи, че е в състояние да изостави това заспало крайбрежно градче. В момента спомените я държаха като прикована към него. Просто не знам какво да мисля. Тревисто зелените очи на Джимя гледаха напрегнато. Няма никакви нови жители, а активният сезон още не е дошъл. Всеки външен човек няма как да остане незабелязан. Дарси бавно се завъртя, проследявайки с поглед въгленото помещение в опит да си представи как се бе случило всичко. Точно както я беше учил той. Този тип не е изпълзял някъде от горите, гласът ѝ прозвуча глухо, почти отчаяно. Според мен трябва да повикаме тежката артилерия. Милър си върши добре работата. Педантичен е и не пропуска нищо. Джим докосна леко лакът ѝ. Не е необходимо да му дишаш във врата. Знам, но все пак смятам, че има нужда от допълнителни ресурси, а той е прекалено горд, за да поиска помощ. Последния път, когато федералните се бяха намесили, буквално бяха прегазили Крие Милър и заместниците му, изхвърляйки го от следствието. Тя прекалено добре си спомняше онзи напрегнат период, защото убийството, което разследваха, беше трагедията, върнала я у дома. Нека да съберем доказателствата, след това ще обсъдим какво е най-добре да предприемем. Джим протегна ръка към рамото и леко го стисна с окуражаващ жест. Може би няма да е зле да останеш при някого тази нощ. Тя положи длан върху неговата. Имаше нужда точно от човек като него в този момент. Човек, който да е близо до нея и да я подкрепя, но същевременно да не отнема лично той пространство. Погледите им се срещнаха и той прочете мислите й. Диванът ми е винаги свободен за теб, Дарси. Знаеш го. Благодаря ти. Винаги, когато имаш нужда. Тя се извърна и се заоглежда къде да постави куфърчето си с инструменти, за да започне работа. Дарси се завъртя с въздишка и отвори очи. Часовникът върху полицата на камината показваше 5:15. Навън беше още тъмно и тя се бе въртяла цяла нощ в леглото, прекалено напрегната, за да успее да заспи поне за час. Имаше чувството, че пропуска нещо важно във връзка с пожара, но не можеше да разбере какво е то. Не спираше да мисли за него, но въпреки това не успяваше да стигне до никакъв отговор. Надигна се, постави крака на пода и изпъна рамене назад. Вече бе взела решение. Единственият начин да излезе от това състояние беше да открие психопата и да го тикне зад решетките. Колкото по-скоро, толкова по-добре. До този момент никой не бе пострадал, но извършителят на палежите набираше скорост с всеки нов пожар. Ако продължеше да се придържа към установената схема, разполагаха само сброени дни преди поредния му удар. Топъл дъх около петите я накара да погледне надолу, на килима, до краката на дивана се беше проснала красивата немска овчарка на Джим. Когато кратката връзка на Дарси с него бе приключила, тя най-трудно бе понесла раздялата с кучето му. Благодаря ти, че ме пазиш, Коломбо, пресегна се и го почеса за душите.
Жителите на Лъвския залив и плащаха за същата услуга в града, да ги пази и да им осигурява безопасност. Тя нямаше намерение да ги подвежда. Втора глава. Щатският шериф Джаред Камерън изчака полицейския началник на Лъвския залив да спре да си поеме дъх посред една продължителна тирада и хвърли бърз поглед към партньорката си Триш Моралес, която стоеше до него. Посланието му беше съвсем ясно. Аз не издържам вече, оправяй се сама. Джаред се завъртя и с умерена крачка тръгна към вратата. Бяха прикрепили Триш към него само поради тази причина. Тя имаше търпение на светец, докато той беше пълната и противоположност. Особено когато си имаха работа с местните власти на малки градчета, които още с появяването им размятаха пишките си във всички посоки, в опит да маркират териториите си. Още не съм приключил. Къде, по дяволите, отива той? Изръмжа полицейският началник Милър. Идиот. Мислеше си, че може да се ебава с шерифската значка. Джаред затвори стъклената междинна врата на кабинета на полицейския началник, за да не чува повече гласа му. Потискайки раздразнението си, той тръгна по край помещенията за предварителен арест към изхода, когато в този момент в полицейския участък се появи едно неочаквано и нежелано усложнение. Първоначално и хвърли само бегъл поглед, но след малко забави ход и спря. Жената беше изумителна. Не в физическо отношение. Беше средна на ръст, стройна, с нормални пропорции. Лицето й не носеше и следа от козметика, а кестенявата й коса бе вързана отзад на конска опашка. Ако я беше видял на снимка, нямаше да му направи никакво впечатление. Но сега, докато гледаше как тялото й трепти пред погледа му, Джаред Камерън се почувства хванат в капан. Тя излъчваше първична сексуална страст, обвита в най-обикновена опаковка. Тайната й се разкриваше от чувствените движения и стеената покана, загатната в зелените й очи. Примитивният мъжкар в него моментално усети привличането, пренебрегвайки напълно указанията на мозъка, който му крещеше, че сега не е време за това. Забеда синята й пожарникарска униформа ясно показваше на Джаред, че нямаше никакъв шанс да се размине с нея. Освен ако не се върнеше в кабинета на полицейския началник Милър. Чудеше се коя част от анатомията си ще може да контролира по-лесно, юмруците или члена си. Може би, ако извадеше късмет, тя щеше да се окаже щастлива съпруга с деца, следователно едва ли би се заинтересувала да се въргаля с него в някой креват. Беше потънала в разговор с дежурната полицайка на регистратурата, когато той ги приближи. Тя го стрелна с поглед, точно толкова бегъл, както и неговият към нея в първия момент. И тогава нещо избухна и у нея. В очите изведнъж се появи фокус, в който го хвана на мушка, оглеждайки го от косата до отрасканите му служебни обувки и обратно. Когато погледите им се сблъскаха, дъхът изсекна и тя облиза, долната си устна. По дяволите! Инстинктът му за самосъхранение настояваше да си завърти задника по най-бързия начин и да се отправи към кабинета на Милър. Евентуалният му силов сблъсък с местния полицейски началник му гарантираше далеч по-малко неприятности, отколкото контакта му с тази фурия в пожарникарска униформа. Ето го, обади се без да има нужда дежурната полицайка, като го посочи. Джаред протегна ръка и се представи. В момента, в който докосна дланта на тази поразителна жена, усети първите сладостни тръпки на ерекцията. Погледна с отчаяние лявата й ръка, проклинайки липсата на брачна халка. Един обикновен златен ринг би убил мигновено интереса му. Дарси Майкълс, отвърна тя. Гласът ти бе достатъчно висок, за да мине за момичешки. Аз съм инспектор към противопожарната служба на Лъвския залив. Привлекателната дежурна полицайка му се усмихна със същата покана, която му бе отправила, когато бе прекрачил прага на полицейското управление. По молба на Дарси изпратихме информация за подпълвача до окръжното шерифство. Русокосата красавица беше точно от типа жени, които той предпочиташе достатъчно атрактивна, за да предизвика интерес, и достатъчно лесна, за да не желая нищо повече от няколко приятни часа с нея. Дарси Майкълс, напротив, възбуждаше нещо много по-дълбоко, предизвиквайки у него желание да стигне по-далеч. Много по-далеч. Проклинайки се на ум, Джаред докосна лакътя на инспекторката и я насочи към изхода. Да вървим. Едва бяха излезли навън, когато тя каза. Много бързо пристигнахте, шерифе. Направи му впечатление гласът ти, представляваше кръстоска между Мерилин Монро и Дженифър Тили.
Ако някой го бе запитал тази сутрин какво мисли за жени с момичешки гласове, би отговорил, че му се повдига от тях, но Дарси Майклс се оказа изключение. Всеки път, когато си отвореше устата, разумът му мигновено изчезваше. По-силно, Джаред. По-дълбоко. Господи! Зъбите му изскърцаха. Трябва да действаме бързо, изтърси той, в опит да се концентрира. Ако този тип се придържа към схемата си, още преди края на седмицата ще нанесе поредния удар. Тя посочи надолу по улицата към тухлената фасада на противопожарната служба. Офисът ми се намира там. Имате ли вече заподозрян? Дойдохте, защото разпознахте начина на действие, нали? Да, сходен е с този на един вече известен подпълвач. Къде е бил заподозреният през последния месец? Нямам представа. Тя сва си вежди и продължи с въпросите. Значи между пожарите в Лъвския залив и предишните има интервал, така ли? Колко продължителен? 20 години. Приблизително. Тя заби токчетата си в асфалта. Не ме ли будалкате? Откъде на къде ще ви будалкам? Да не би да е пуснат скоро под гаранция? Бедлеце, поясни той. Преди 17 години е подпалил една туалетна в залата на съда по време на изслушванията по делото му и е успял да се измъкне при последвалия хаос. От онзи момент до сега никой нито го е виждал, нито го е чувал. Обаче надзорният шериф в Сиатъл, помогнала за залавянето на Меркерсън, разпозна схемата му. Лицето на Дарси се изпъна. Меркерсън. Точно така. Подвизавал се е доста преди да навляза в професията, но в школата го изучавахме. С какво, по дяволите, се е занимавал през всичките тези години? Как е успял да остане неоткрит? Сигурно е живял под фалшиво име или се е намирал извън страната. Възможно е и да е обучил някой млад задник, който да го следва в идиотските му деяния. Това няма значение. Ще спипаме копилето. Той отново я хвана за лакътя и двамата продължиха към противопожарната служба. Как така няма значение? Само за 3 седмици той разпердуши ни града ни. Джаред долови яростта в гласа и отбеляза това на ум. Там, където имаше засегнати лични интереси, гневът се отразяваше върху точността на оценката. Една от многото причини, поради които не трябваше да остава и миг повече с нея. Въздействието й вече беше съвсем очевидно. Докато мозъкът му се опитваше да се съсредоточи върху случая, тялото му се стремеше към нея, пламнало и изгарящо от желание. Миг преди да прекусят улицата, за да стигнат до противопожарната служба, той спря и импулсивно посочи към едно ресторантче на близкия ъгъл. Не успях да обядвам, обясни, надявайки се, че ниската му захар, а не хормоните бяха причината за промените в поведението му. Ако беше първото, щеше да е доста по-добре. Току-що ядох. Но може да си поръчам един шейк. Поредната точка в нейна полза, отбеляза той. Жена, която не брои дяволските калории, които слага в устата си. Джаред почти простена, когато наводненият му с тестостерон мозък си представи какви други неща може да направи тя с устата си. Ако някога се бе нуждаел от доказателство, че се е отдал прекалено много на работата за сметка на развлеченията, от това по-добро здраве му кажи. Трябваше да приеме офертата на русокосата дежурна полицайка и сега нямаше да е в това състояние. Джаред избра едно сепаре до прозореца и двамата се настаниха там. Менюто предлагаше сандвичи и пържени картофи плюс няколко салати, добавени единствено за побърканите на тема калории. Сервитьорка с униформа, модел от 50-те и името Джини, избродирано върху джобчето, ги приближи с готов бележник и усмивка. Здрасти, Дарси. Гледам, че си довела федералните степ. Обзалагам се, че Милър пика е газ. Знам какво му става, когато дойдат външни лица. Откъде разбра? Дарси не успя да скрие изненадата си. Аз самата едва преди 5 минути открих, че окръжното шерифство е изпратило свои хора при нас. Джини повдигна рамене. Ние сме местната новинарска агенция. Добре дошъл в Лъвския залив, шерифе. Благодаря. Той насочи вниманието си отново върху менюто. Как я караш, Джини? Попита Дарси. По-добре. Тая сутрин инсталираха нова противопожарна алармена система. Улавя повишаването на температурата и сигнализира в фирмата, която я поддържа. Преди 2 дни ги извиках да проверят съществуващите системи, за да се уверя, че всички са изправни. Джини посочи с палец зад гърба си към дебелак с готварска шапка, очевидно собственикът, който се виждаше в дъното на кухненския проход. Тим даже се пошегува,
че ако заведението изгори, поне ще се пенсионира с застраховката. Но все пак с нощи е спал тук на кушетката. О, по дяволите, съжалявам. Аз. Джаред се намеси в разговора, преди тя да изтърси още нещо. Това са проактивни и разумни мерки, Джини. Добра работа. Ако бургерите ти са поне наполовина толкова добри, колкото грижите за сигурност, ще си поръчам двойна порция. Сервитьорката се ухили при похвалата. Разбира се, за такъв едър мъжага като тебе. Какво ще ни предложиш? Чизбургерите са много хубави. Един двоен с бекон и люти чушки плюс пържени картофи. Опаковай ги, ще ги вземем с нас. С всичко допълнително към него ли да бъде? Да. И два шейка от любимия на инспектор Майклс. Джаред плати, отблъсквайки раздразнено 5-доларовата банкнота, която Дарси извади от джоба си. Джини затвори касовия апарат и отиде да приготви шейковете. И така, започна той, колко пъти до този момент Лъвския залив е викал федералните на помощ. Лявата й вежда се изви в дъга и тя го измери с поглед. Предизвикателството в очите и накара сърцето му да забие по-силно. По дяволите, много отдавна не му се бе случвало да проявява такъв интерес към жена. Беше добре, че кръвта е гореща. Когато тялото й се озовеше под неговото, той нямаше никакво намерение да бъде кротък. О, стига! Накъде се отплесваше отново? В съвсем погрешната посока. Само веднъж, отговори тя. Кога? Преди 3 години. Защо? Тя се забави за секунда, преди да отговори, и той забеляза колебанието й. При убийството на една местна жена. И кое всъщност правеше случая важен? Устните й се свиха и очите й придобиха твърдост, която го стресна. Не ме гледай така, Дарси. Въпросът наистина е сериозен. Федералните имат да разрешават далеч по-големи проблеми, отколкото някакво убийство в малко градче. Коя е причината, на която се дължеше този интерес от тях? Тя издиша рязко. Почеркът на убиеца съответстваше на този на един сериен убиец, когото търсеха. Още в мига, в който Дарси бе зърнала Джаред Камерън да прекрачва прага на полицейското управление, тя бе разбрала, че той щеше да нахлуе в живота и като ураган. Външният му вид я бе поразил веднага, щом го видя. Бе положила огромни усилия да не допусне да й проличи. Той въплъщаваше описанието висок, мургав и опасен. Когато я бе повел през вратата, докосването му бе накарало цялото й тяло да настръхне. А сега седеше срещу него от другата страна на масата, лице в лице с тази сладка опасност. Майка й би го нарекла глътка студена вода, но не и Дарси. При всяко срещане на погледа му устата й пресъхваше. Въпреки чисто професионалния им разговор, магнетичните му сини очи я пронизваха с животинско желание. Дявол да го вземе, и тя го искаше точно по същия начин. Именно тази първична реакция Дарси не успяваше да потисне. Обноските му бяха груби и недоделани, това най-вероятно означаваше, че ще бъде буен и необуздан в леглото. Осъзна, че се е предала пред бясната енергия, която струеше от погледа му. Една нощ без всякакви задръжки беше всичко онова, от което се нуждаеше, за да се върне към живота. Какъв сериен убиец? Попита той с онзи суров глас, който извикваше в представите и отлежало малцово уиски в кристална гарафа. После небрежно отмести назад един кичур мастилено черна коса от челото си и тя забеляза вените върху мощните му предмишници и бицепси. Отговаряше напълно на представите и за съвършен мъж, строен, изваян, без никаква следа от тлъстина. Някакъв от Средния Запад, който изрязва символи на майте върху труповете на жертвите си. Пророка. Джаред кимна и се отпусна върху облегалката на сепарето, но небрежната му поза не му придаде по-смирен вид. Онзи, който отброяваше дните до деня на страшния съд. Тотален откачалник. Дарси повдигна вежди. Това ли е професионалното ти мнение? Професионалното ми мнение е, че той е абсолютен психар. Също и тоя тип, дето пали града ви. Тя с усилие сподави усмивката си. Джаред Камерън очевидно беше грубиян, в това нямаше никакво съмнение, но присъствието му я караше да се чувства далеч по-добре. Тя не можеше да си представи, че друг мъж може да наложи волята си над него. Слушай. Върховете на пръстите му забарабаниха върху масата. Не можеш да се чувстваш виновна и отговорна за тези палежи. Не се чувствам. Глупости. Сервитьорката ти каза, че предприема стъпки да защити бизнеса си и ти веднага започна да се извиняваш, сякаш това е по твоя вина. Дарси се наежи.
Това е малко градче, шерифе. Хората тук не се къпят в пари. Тя е похарчила. Името ми е Джаред. Казвали ли са ти, че си много чаровен? Чарът ми не те интересува, сега говорим по случая. Откъде знаеш какво ме интересува? Защото аз искам същото. Той се приведе напред и понижи глас, а сините му очи пламнаха като адски въглени. При това толкова много, че имам ерекция от момента, в който те зърнах. Връхлетялата я страст накара лицето й да поруменее. Никой мъж до този момент не бе разговарял по толкова груб начин с нея, затова нямаше откъде да знае до каква степен ще я възбуди това. Без да иска си зададе въпроса дали той щеше да издава някакви звуци в леглото. Само мисълта как ще пъшка похотливо и ще говори безсрамни неща, докато я люби, я владяваше. Положи усилие да се овладее и реши да продължи още малко играта. И какво е онова, което и двамата искаме, шерифе? За момент по лицето му не помръдна и мускул. След това устните му се изкривиха в порочна усмивка. Очите му заблестяха бясно, излъчващи сурова поход. На теб ти трябва едно здраво, страстно чукане, а аз искам да ти го вкарвам, докато не изцедиш и последната капка от мен. Дарси рухна обратно върху облегалката, вдигайки ръка към гърлото си и тихо простена. Вагината й пулсираше жадно, а нежните й гънки се овлажняваха от нарастващото желание. Познаваше мъжа едва от 20 минути, но внезапно се бе почувствала решена да го опознае още по-добре. Е, най-малко тялото му. Става. Работният ми ден свършва в 6. Ноздрите на шериф Камерън се разшириха. Предчувствието за онова, което предстоеше, очерта още по-ясно скулите му, а бръчките от двете страни на красивата му уста се задълбочиха. Тя с чиста съвест можеше да заяви, че той е най-привлекателният мъж, когато някога е срещала. Ще съжалявам за това, изръмжа той навъсено. По някакъв странен начин проявената от него току-що неохота само разпали още повече желанието и да го притежава. Джаред я привличаше до такава степен, че Дарси не можеше да се овладее, дори и да се опитваше. И тя реагира по начина, по който всяка пълнокръвна жена би реагирала спрямо свирепата сексуална нужда на един удивително красив, потентен мъж, провокира го. Привеждайки се напред, прошепна. Не, няма да съжаляваш. Когато приключа с теб, ще се чувстваш на небето. Господи! Той направи гримаса и раздалечи бедрата си в опит да освободи натиска в слабините. Да се върнем към служебния разговор, рече тя, усмихвайки се вътрешно с женски триумф и изпълнено с нетърпение очакване. Джини е похарчила пари, като взема предпазни мерки, които няма да й свършат абсолютно никаква работа. Знаеш как работи Меркерсън. Реши ли да подпали ресторантчето, ще сложи запалителното устройство посред бял ден точно под носа й. И по-късно, след като заведението затвори и улиците опустеят, то ще избухне и цялата сграда ще пламне само след секунди. Нали я чу какво каза, отвърна предизвикателно Джаред. Така се чувства по-добре. И без значение дали мерките, които взема, действително са необходими, те са разумни. Моята работа се състои в това, да я накарам да се чувства в безопасност, а тя очевидно не изпитва такова чувство. Точно така. Шерифът втренчи поглед в нея. И хората трябва да спят на отворени врати, защото полицейският началник и другите ченгета бдят над тях. Не си прав. Местните жители бяха ужасени при първия пожар, но имаха доверие в полицията и вярваха, че Милър ще открие бързо виновника. Вторият палеж усложни малко нещата, но въпреки всичко те бяха убедени, че арестът е въпрос само на дни. При третия хората вече не смятаха, че властите са близо до залавяне на подпалвача и започнаха да мислят как да се предпазят. Стига глупости, Дарси. Освен ако тотално не си прецакала събирането на доказателствата и анализа, ти си свършила твоята работата. Давай напред и се опитай да помогнеш на разследването, вместо да се занимаваш с глупости. Не съм сигурна дали те харесвам или не. Не ме харесвай, така няма да усложним нещата. Тя кимна без колебание. В края на краищата нали точно това беше и нейната идея, да прекара няколко приятни часа с него. Всичко извън секса в този момент на живота й оставаше на заден план. Идеално ме устройва. Той се изправи на крака още докато Джини вървеше към масата им, носеща хартиен плик с обяда му и шейковете, поставени в картонена кутийка. Да тръгваме, госпожо инспектор. До 6 часа имаме да свършим доста работа.
Джаред постави плика и кутийката с напитките върху бюрото в офиса на Дарси и огледа тясното помещение с бърз опитен поглед. Докато изваждаше храната, той се замисли как да го направи. Можеше да я качи върху дългата 1,80 м сгъваема маса под прозореца, който гледаше към задръстения с противопожарна техника двор. За нещастие крехката конструкция вероятно нямаше да издържи, а и със сигурност не би било професионално, макар че един бърз секс щеше да свърши добра работа за възстановяване на концентрацията му. Нямаше доверие също така и на бюрото и с модерен стъклен плот, изкусно балансиран върху сложна мрежа от хромови тръби. Между другото, мила рекуче, което лае, но не хапе. Дарси се пресегна по край него за шейка си и в ноздрите му нахлу аромата на топло и чисто женско тяло. Полицейският началник беше на около 35 и очевидно прекарваше доста време в фитнеса, но не представляваше никаква опасност. Джаред беше служил 6 години в Делта Форс, преди да започне работа в групата за специални операции към окръжното шерифство. Нямаше човек, когото да не е способен да усъкати или убие. Моята партньорка ще се оправи с Милър. Дори и да я засърбят ръцете да го удуши, ще успее да се сдържи. Той захапа бургера си, седна в един от двата стола пред бюрото и възкликна с пълна уста. О, Боже! Устните й се извиха около сламката, потопена в шейка. Страхотен бургер, нали? Невероятен. Леката й усмивка правеше желанието му почти болезнено. Когато приключа с теб, ще се чувстваш на небето. По дяволите, Джаред вече беше склонен да й повярва. Тя го побъркваше, без да полага каквито и да било специални усилия. А какво ли щеше да стане, ако се постараеше? Дарси заобиколи бюрото и издърпа горното чекмедже на шкафа за документи. Той погледна към стената, върху която бяха закрепени лавици за книги от стъкло и хром. Или градът инвестираше много в осигуряване на удобства на своите служители, или тя отделяше от заплатата си, за да украсява по такъв начин работното си пространство. Джаред беше склонен да мисли, че обикновената сгъваема маса от сив метал и столове бяха осигурени от града. Стандартният шкаф за папки също. А модулът за книгите и бюрото в същия стил си бяха нейна инвестиция, красива гледка и много секси. Отношението и към интериора означаваше, че прекарва много време тук. Или че иска да се чувства като у дома си в офиса. Погледът му спря на поставена в сребърна рамка снимка върху рафта. На нея се виждаше Дарси, далеч по-млада, с униформа на мажоретка и застанала до нея девойка, нейна двойничка, прегърнала я през рамо. Ти имаш сестра-близначка. Тя затвори чекмеджето и се върна до бюрото, слагайки три кафяви папки върху стъклената повърхност. Да. Джаред се зачуди дали двете имат еднакъв характер. Може би Дарси беше по-невъздържаната сестра. Мисълта за това накара членът му отново да се оживи. Да започнем с първия пожар. Предложи тя, като се придвижи от дясната му страна. Той продължи да яде и кимна, леко раздразнен от желанието и да преминат на професионална тема. Съзнаваше, че това е глупава реакция от негова страна. Да не усложняват нещата означаваше да не задълбават излишно и трябваше да се радва, че тя споделя неговото мнение. Дарси измъкна най-долната папка, отвори я и започна внимателно да подрежда снимките върху плота. С изключение на една чудновата стъклена стойка за моливи и неголяма червена кутия за инструменти, нищо друго не нарушаваше девствената повърхност на бюрото. Джаред загледа внимателно снимките от местопрестъплението. Тя започна да обяснява какво означава всяка от тях. Пожарът започва приблизително в 10 часа вечерта. Собственикът е заключил в 8. Започнал е ето тук, тя посочи третата снимка, в коридора пред туалетните. Фасадата на сградата тухлена ли е била? Попита той. Да. Танцовият клуб на Флоринда се нанесе в сградата на старата пожарна, след като общината премести всички граждански служби в този район. Дарси издърпа поредната фотография от папката, която представляваше фотоувеличение с поместена отдолу мерителна линия и я постави пред него. Виждаш ли тези сбръчкани алуминиеви стърготини? Тестът е показал следи от бял фосфор. По всяка вероятност запалителното устройство е било замаскирано в алуминиев кен от безалкохолна напитка, пуснат в кошче за отпадъци. Интересно. Знаеш ли кое си мисля, че е интересното? Тя сложи длани върху бюрото и се приведе напред. Този подпалвач си избира да запали тухлена постройка.
Лъвският залив изобилства с красиви старомодни дървени сгради, обковани с летви, готови да пламнат като кибритени клечки, в райони, където всички останали наоколо миг след тях също ще избухнат в пламъци. Съществува ли някаква вероятност да се окаже, че това са палежи с цел получаване на застраховки? С няколко допълнителни пожара като маскировка ли? Запалителното устройство е прекалено сложно за дилетант. Нашият човек действа професионално. Точно така. Продължавай. Сграда номер 2 представлява стар приют за животни, изграден основно от бетонни блокове. Дарси подреди снимките от първия пожар на купчина и ги бутна настрани, преди да отвори втората папка. Тя внимателно разпростря върху бюрото новите фотографии. Това място е доста далеч от пътя, но пък има много растителност. Нещата можеха съвсем да се влошат, ако преди това в продължение на няколко дни не бяха валели проливни дъждове. Джаред придърпа една от фотографиите. За този пожар сте получили анонимно обаждане, нали така? Да. След като той разгледа фотографиите, Дарси ги отмести настрани и му показа последния доклад за имуществени щети. Какво е било това място? Той се втренчи в обгорелите безформени останки, лежащи върху пода покрай стените. Сладкарница. А тези изкривени гротески представляваха на времето пластмасови стелажи, върху които държаха сладкишите. Сладкарницата е в съседство с един магазин за украшения. За късмет модерната им противопожарна алармена инсталация мигновено е реагирала. Магазинът пострада съвсем малко. Джаред се изправи и отиде до закрепената на стената карта, на която бяха залепени 3 стикера. Това ли са местата, където са станали пожарите? Да. Той я чу как връща обратно папките на местата им, докато изучаваше случайните наглед места на палежите. Съвсем различни части на града, съвсем различни видове сгради. Допише Ика и каза. Да тръгваме към танцовото студио. От тогава са минали 3 седмици. Не са останали никакви следи. Не става въпрос за доказателства. Джаред посрещна погледа й, докато тя се изправяше. Нашият човек е видял нещо в тези цели, което ние не сме успели. Ако искаме да предскажем следващите му ходове, ще се наложи да проумеем какво е привлякло вниманието му. Гледах и изследвах всичко. Не видях абсолютно нищо, освен някакъв произволен хаос. Една нова гледна точка няма да навреди. Изведнъж той проумя, че Дарси няма желание да се върне на мястото на пожара. Зачуди се каква ли е причината, надяваше се реакцията и на място да му подскаже някакво възможно обяснение. Привет. Джаред се обърна към отворената врата. Облегнат небрежно на касата, стоеше мъж в униформа, състояща се от бяла риза с къс ръкав и морско-сини панталони същата като тази на Дарси с изключение на няколко допълнителни нашивки върху ръкавите. Привет, Джим. Тя бързо ги представи един на друг. Джеймс Ралстън, главен инспектор в противопожарната служба на Лъвския залив, се изпъна и стисна ръката на шерифа, премервайки го с поглед. Току-що чух, че Дарси е извикала тежката артилерия. Надяваме се да ни помогнете да пипнем това копиле. Работим по въпроса. Защо не отидете двамата? Обърна се Дарси към шефа си. Шериф Камерън иска да огледа танцовия клуб. Ти ще му бъдеш в по-голяма помощ от мен. По-добре да отидеш ти. Очите на Ралстън омекнаха, както винаги когато я гледаше. Аз и без това нямам време. Кметът ме накара да направя повторен щателен преглед на всички обществени сгради, като част от планираната проверка на противопожарните системи. Паниката плъзва, измърмори тя, докато изваждаше връзка ключове от джоба си. Не им позволявай да те държат цяла нощ там. Няма, но може и да закъснея. Влизай вътре, ако още не съм се прибрал. Тя поклати глава. Благодаря ти. Няма нужда. Ралстън се навъси и попита. Сигурна ли си? Не се тревожи за мен, няма проблем. Добре тогава. Довиждане до утре. Мъжът излезе, но челюстите на Джаред продължаваха да бъдат стиснати. Малко е стар за теб, не намираш ли? Дарси спря за миг, докато заобикаляше бюрото. Извинявай, не разбрах. На колко е? 40? 45? Това не ти влиза в работата. Тя го подмина и тръгна към вратата. По дяволите, тази стоманена нотка в гласа и го възбуждаше още повече. Тък му бе успял да се съсредоточи върху работата, вместо да обръща внимание на сексуалното излъчване,
Когато тоя Джим Ралстън цъфна и всичко отиде на киностъпите му игри на маркиране на територията. Джаред тръгна след нея. Колко време мина, откакто се разделихте? Достатъчно. За теб може би, но не и за него. На съвсем грешен път си. Тя прекрачи прага на отворената врата и се озова на паркинга, поемайки към един пикап с емблемата на градската община върху вратата. Джим бе плътно до мен по време на един много труден период от живота ми. Връзката ни не беше сериозна и всичко приключи преди почти 2 години, не че това ти влиза в работата. Не ми влиза, по дяволите, изстреля той в отговор, докато заобикаляше колата. Но ако бившият ти приятел ще ми създава неприятности, имам право да знам още сега. Той не е проблем. Забрави го, отвърна Дарси, отвори вратата на пикапа и се настани на шофьорското място. Намекът му да нощуваш при него беше адски жалък, рече той, когато седна до нея. Извинявай, но нямаш абсолютно никакво право да ме разпитваш за личния ми живот. Както и да се месиш в него. Ти си само едно възможно приятно прекарване на няколко часа от времето ми, нищо повече. А дори и това все още не е ясно в момента. О, така ли? Джаред погледна часовника си, после затръшна вратата. Да вървим тогава, чака ни още работа. Беше 4:30. Трета глава. Дарси се намести зад кормилото и вкара ключа в стартера с замаяна от мисли глава. Не можеше да остави Джаред Камерън да води играта. При най-малката проява на слабост от нейна страна той щеше да я прегази като товарен влак. А пък алтернативата, да изпусне такъв мъж, изобщо не беше вариант, който заслужава повече от секунда внимание. Тя го желаеше. До невъзможност. Направо обезумяваше, ако трябваше да бъде честна пред себе си. Така че колкото и да беше арогантен и дразнещ, тя беше склонна да се примири с поведението му на социопат, ако това беше достатъчно, за да легне с него. Докато стигнат до останките от танцовия клуб на Флоринда, и двамата мълчаха. Погледът на Джаред се стрелкаше вляво и вдясно през предния прозорец, поглъщайки градския пейзаж. Успяваше да фокусира детайлите с някаква напрегнатост, която рязко го отличаваше от останалите служители на закона, с които тя се бе срещала. Беше свръхактивен и попиваше всичко. Когато ходеше, се движеше с походка на хищник, с максимално икономични движения и лека стъпка. И никога не сваляше гарда. Перфектният мъж ловец. Точно това беше той. Някой беше похарчил много пари, за да го обучи до такова съвършенство. Армията, най-вероятно. Тя паркира на улицата пред студиото и излезе от колата. На паркинга вече имаше булдозери и огромни камиони за отпадъци, които събираха отломките. Стомахът ѝ се сви от мъка, но пое дълбоко дъх и застана до Джаред на бордюра. Той бавно се завъртя, оглеждайки района. Дарси събра сили и навлезе в останалите без покрив развалини, опитвайки се да си припомни как бе изглеждало мястото на времето. Бе обзета от тъга. Не бе идвала тук от детските си години. Избледнелите и спомени бяха слаби от блясъци от отдавна отминали времена, когато двете с Даниел се бяха съревновавали тук една с друга и бяха споделяли мечтите си да станат балерини. За възрастни или за деца? Попита Джаред, прекъсвайки унеса й. Не те разбрах. Тя го изгледа. Очите му се присвиха. Как си? Не ми изглеждаш много добре. Нищо ми няма. Стегни се малко. Струваш ми се. Той се навъси, тъжна. И за възрастни, и за деца, отвърна тя, пренебрегвайки поканата за интимен разговор. Съвземаше се с всяка изминала секунда. Благодарение на него аурата на сила и сигурност, която го заобикаляше. И за всички стилове, от балет до хип-хоп. Танцувала си тук. Това не беше въпрос. Тя въздъхна, осъзнала, че не може да скрие нищо от вниманието му. Много отдавна. Джаред кимна. Дланите му се отпуснаха върху бедрата, докато оглеждаше руините на сградата. Като имам предвид мащабите на градчето ви, предполагам, че групите не са били големи. От 5 до 15 души. Собствениците са били професионални танцори на времето. Идваха желаещи от цялата страна. Тя посочи към старомодния мотел от другата страна на улицата. Правеха резервации за хората извън града, които идваха да се записват за курсовете. Ще трябва да се поразровим малко сред тия бивши курсисти. Полицейският началник работи по въпроса. Джаред кимна. Значи и Моралес се занимава с това. След въпросителния и поглед поясни, моята партньорка.
Тя наблюдаваше как той обхожда с поглед обгорелите тухлени стени, а студените му очи попиват всяка подробност. Сърцето й се свиваше от тази нежелана среща с миналото, но успяваше да се владее и отговаряше на въпросите му. Близо час по-късно той погледна часовника си и каза: 6:15. В тона му се долавяше обещание за нещо интригуващо, потвърждаваше го и топлината в очите му. Дарси кимна. Този мъж щеше да смекчи болката и поне за малко. Да вървим. Отбиха се в офиса, където тя взе папките с материалите по случая и смени служебната кола с едно BMW с гюрук, което не изглеждаше съвсем на място сред това градче, пълно с други пикапи и малолитражни автомобили. Притеп или при мен? Попита Дарси, без да показва и най-малък признак на притеснение. Може би първо да хапнем? Предложи той, защото все пак не искаше да прилича на някакъв съвсем примитивен неандерталец. Добре де. Такъв беше. Обаче ако с показването на малко внимание можеше да си осигури още едно чукане и на следващия ден. Вечерята по-късно. Аха. Тогава при теб. Стените в мотелската ми стая са като направени от картон. Ясно. Тя включи на скорост и елегантната спортна кола измърка на излизане от паркинга. Трябва да минем през дрогерията. Погледите им се срещнаха. Не съм дошъл подготвен за това. Стигнаха бързо, но Дарси отказа да го придружи вътре. Мълвата ще плъзне само след половин час из целия град, но поне не бих искала да участвам в разпространението й. Още в мига, в който пристъпи прага на магазинчето, Джаред разбра, че тя не се беше гувала. Жената на касата гледаше покупките му с похотлив поглед и му се усмихваше съучастнически. Ако желанието не го изгаряше толкова силно, можеше да накара Дарси да отскочат за презервативи до най-близкото градче. Както и да е, след няколко минути той отново седна на мястото си, постави торбата с логото на дрогерията на пода и BMW-то направи обратен завой, преди да успее да закопчае предпазния си колан. Отпусна глава назад върху облегалката и притвори очи, изпитващ трепет от повика на страстта. Много, много отдавна не бе имал толкова силно желание да свали бикините на някоя жена. Освен това изпитваше любопитство да зърне какво представлява отвътре къщата на Дарси и какво ще разкрие интериорът и за собственичката. От колко време живееш в Лъвския залив? Цял живот с изключение на едно кратко прекъсване по време на колежа. Нещо в гласа и го накара да отвори очи и да я погледне. Тя бе издърпала еластичната лента от косата си и сега кестенявите и кичури се вееха свободно във вечерния въздух. Главата й беше наклонена по начин, който можеше да бъде определен единствено като дълбоко чувствен. Търсеше милувката на вятъра, препускащ по кожата и през косата й, така както би се отдала на гальовна мъжка ръка. Джаред си пое бавно и дълбоко дъх. Дарси очевидно беше жена, която копнееше за ласка. А той щеше да докосне всеки сантиметър от нея, до който можеше да достигне. Колата намали пред малка стара постройка. Едноетажната къща в стил ранчо толкова противоречеше на изградената му представа за собственичката, че той реши, че са направили поредната междинна спирка. Дарси обаче придвижи BMW-то под навеса и слезе. Джаред се намръщи. Новата му позната беше съвременна, секси и разкрепостена. Беше добил това впечатление от начина, по който бе обзавела офиса си и от колата й. Къщата обаче беше ретро и повече от скучна. Зад всичко това се криеше някаква тайна, но той щеше да я изрови. Дарси мина пред него по обикновената циментова пътека и изкачи няколкото стъпала, водещи към малка веранда. Отключи и мина през вратата, докато той я следваше бавно, удължавайки умишлено тръпката на очакването, а членът му растеше и се втвърдяваше все повече и повече с всяка измината стъпка. Когато стигна прага на отворената врата, Джаред спря. Пое си още веднъж дълбоко въздух, после бавно го издиша. Знаеше, че им предстои вълнуващ секс, но след няколко часа ще е възвърнал способността си да мисли трезво и хладнокръвно. С разума си той разбираше какво става между тях. Беше прекарал голяма част от живота си в изучаване на човешкото поведение и намирането на най-бързия и лесен начин да нарани или убие. Беше пределно наясно, че жертвите му бяха животни в самата си същина, създания, изградени от инстинкти и движени от хормоните. Двамата с Дарси споделяха привличането си на това най-първично ниво и нито единият, нито другият беше склонен да му се противопоставя. Но всяка проява на лекомислие можеше да бъде фатална.
Бе свикнал да контролира действията си и разбираше, че в момента виси на много тънко въже. И че е напълно възможно въжето всеки момент да се скъса. Тя пристъпи пред погледа му във всекидневната, разсъбличайки се невъзмутимо. Ризата й вече бе полетяла на пода и посягаше с ръце зад гърба си, разкопчавайки ефирен черен сутиен с фина червена панделка, гушеща се между стегнатите й гърди. Цяла нощ ли имаш намерение да стоиш така, шерифе? На тази жена й липсваха задръжки. Господи! Не, че имаше нещо против, обаче... Всъщност имаше. Беше прекалено възбуден, за да се задоволи само с едно чукане, след което да му посочат вратата. Изпитваше отчаяна нужда да й се насити до край, за да може след това мозъкът му отново да вземе надмощие. Фланелката му вече се изхлузваше през главата, когато пристъпи прага на къщата и изрита с крака си вратата назад. Хвърли торбата с покупките върху кухненската маса вдясно от него, преди да смъкне кобура си, значката и колана. Дарси продължаваше да се съблича. С припряни движения и без особена изобретателност, но въпреки това невероятно секси. Тези нейни искрящи от страст очи. Поруменели бузи. Блестящи разтворени устни. Всичко в нея крещеше думичката секс. Малко остана да се спъне, изритвайки обувките си, и се наложи да застане неподвижен, докато разкопчаваше ципа на дънките си. Изпита неописуемо облегчение, когато най-сетне освободи набъбналия си член от менгемето на панталоните и простена, а след малко още по-силно, когато тя изрита бикините си и сложи ръце върху бедрата си. Готова. Очакваща. Гола. Джаред бръкна в торбата, сграбчи една от двете кутии с кондоми и рязко я отвори, изваждайки върволица от обвити с фолио пакетчета с опитните си пръсти. Отдели едно от тях, разкъса го и сръчно нахлузи презерватива върху члена си, като едновременно скъсяваше дистанцията между себе си и нея. Тя отстъпи назад с широко отворени очи. Гърдите й се повдигаха от рязкото и пресекливо дишане, езикът й се стрелкаше в опит да увлажни пресъхналите й устни. Той я притисна към дивана, задната част на краката й се блъсна във възглавниците и тя се просна върху тях. Изблъска с крак настрани масичката за кафе, без да откъсва погледа си от Дарси, усещайки купнежа, който струеше на вълни от нея. Тя се втренчи в члена му с нетърпение, от което топките му се свиха. Надвеси се над нея, хвана задната част на дивана с лявата си ръка, а с дясната я сграбчи между краката. О! Изстена тя с високия си момичешки глас, който го подлудяваше. Чудесно, изръмжа той, с пръсти вече проникващи в нея. Вече си влажна и гореща. Готова за чукане. Врата ти се извина дъга назад, когато той разтвори устните на вагината и започна да масажира клитора й. Да, направи го. Привел глава, почти без да съзнава какво прави, Джаред улови вдигнатите й устни със своите. Целуването не беше акт, на който държеше много. Или поне така бе смятал до този момент. Сега обаче разумът му не работеше, бе изключил напълно в някакъв миг между разкопчаването на сутиена и смъкването на бикините й. Той заръфа стръвно устата й, сякаш можеше да задоволи глада си по този начин, буквално я изяждаше, заравяше се в купринената мекота на устните й салчност, която не беше в състояние да контролира. Глухите й стонове само възбуждаха животинската му страст. Засмука езика й, вмъкнал се дълбоко в устата му, рисуващ кръгове около неговия, наслаждавайки се на начина, по който тя тръпнеше, а ръката му, масажираща вагината й, се увлажняваше все повече. С полупритворени от желание очи, Джаред вдигна глава и я загледа, докато пъхаше двата си пръста в нея, следайки начина, по който тя реагира. Проникваше бавно, без да откъсва поглед от очите й, така че да чувства и нейното наслаждение. Напъха пръстите си до край, след това ги издърпа, захапал долната си устна, усещайки колко тясна и мека е тя отвътре. Колко хлъзгава и гореща. Простена той, а членът му запулсира болезнено, изгарящ от желание най-накрая да се вмъкне в нея. Разтвори си широко краката, Дарси. Позволи ми да вляза в теб. Стройните й бедра се разтвориха грациозно, петите й се вдигнаха нагоре, а коленете й се изтеглиха настрани до тялото й. Пред гледката на тази розова и обезкосмена вагина, Джаред почувства, че и оскъдният контрол му се изплъзва. Започна да вкарва и изкарва пръстите си още по-дълбоко и по-бързо в сочното и влагалище, докато Дарси извиваше бедрата си и ги търкаше в ръката му, издавайки слаби стонове.
Тя захлупи гърди с шепите си, а пръстите й затъркаха в твърдените й малки зърна. Дъхът й излизаше накъсано през устните й в стонове, напомнящи котешки мяукания. През цялото време Джаред държеше възбудения си член достатъчно далеч от нея, за да не й позволи да го поеме с дълбоката френска целувка, за която и двамата жадуваха. В този момент това щеше да е прекалено, тогава той щеше да загуби окончателно разума си. Трябваше да й помогне тя да стигне първа до оргазъм, да облегчи напрегнатата си вагина. Защото влезеше ли веднъж в нея, всички задръжки щяха да отпаднат. Да. Простена тя, тялото й блестеше от пота. Да, всеки момент ще свърша. О, господи! Дарси изпадна в оргазъм с жестоко мятане на цялото си тяло, а вагината й се сви като менгеме около неуморните му пръсти с сила, от която дъхът му секна. Той зарови глава между краката й, извади пръстите си и езикът му проникна в нежната влага. Обладаваше я като някакъв луд, прокарваше език по копринената мекота, смучеше устните й, докато тя отново свърши. И отново. Късите й ногти деряха по дивана, докато тя крещеше думи, които той не чуваше. Не можеше да й се насити. Нуждаеше се още повече от вкуса, който излъчваше удоволствието й, пълната й отдаденост. Влажната й длан се притисна към хлъзгавото му от под чело, отблъсквайки го настрани. Джаред. Господи. Има опасност да припадна, преди да влезеш в мен. О, стига. Щеше да смуча още и да си играе с вагината й по-късно, когато тя бъдеше прекалено изтощена, за да спори и членът му спреше да пулсира като някакъв полудял кучи син. Проклет да бъдеше, ако я оставеше да припадне, преди да й го вкара. Той обърса остава вътрешната част на бедрото й, изправи се, хвана я за крака и го приметна през рамото си. Издърпа го нагоре и настрани, разкривайки я напълно. Тя простена под ръцете му, погледът й не се откъсваше от неговия, докато го наместваше на входа на влагалището си, плъзгайки главичката му в себе си, за да го настани максимално удобно. Господи, Дарси! Това ще бъде неземно! Щеше да помни дълго първият ласък, с който влезе в нея. Докато членът му потъваше в пружиниращото й влагалище, дъхът му излизаше със съскане, отразявайки агонизиращото удоволствие, което изпитваше. Никога до този момент членът му или тялото му не бяха изпадали в такова напрегнато състояние. Тя скимтеше и се гърчеше под него. Джаред. Когато чу името си, изречено с задъхан момичешки глас, сякаш го удари ток. Той заби пети в пода и хлътна до край в нея, пронизвайки я в някакъв безумен порив. Гърбът й се огъна в дъга и тя притисна твърдите си гърди в неговите, а вагината й трептеше около члена му, масажираше го нежно, отнемайки му всяка възможност да вземе нещата в свои ръце. Прекрасна си. Толкова тясна и кадифена. Простена той. Дарси заби зъби в рамото му, а ръцете й го стиснаха с всички сили през кръста. Болката от ухапването го извади от вцепенението на почти непоносимата наслада. Той пъхна ръце под нея, повдигна я и я притисна силно към себе си. Вече беше напълно в негово владение, с разтворени до край бедра и тяло обгърнато от железните му ръце. Джаред направи плавен пласък, дръпна се, после отново влезе в нея. Тя пусна рамото му и главата й отново се люшна върху облегалката на дивана. Направи го пак, простена. Ще го правя цяла нощ, обеща той с дрезгав глас, влизайки отново с неумолим пласък, без да откъсва поглед от зелените пламъци в очите й, които се разпалваха всяка секунда. След малко няма и да си спомняш какво е било, преди да ти го вкарам. Вагината й се сви около члена му и Джаред окончателно се отдаде на инстинкта си. Дръпна се назад и я връхлетя мощно и неумолимо. Темпото му се усилваше, движеше се все по-бързо и по-бързо, докато накрая буквално започна да я приковава в дивана като някакъв безмилостен чук. В някаква много далечна част на съзнанието му една почти недоловима сигнална лампичка му подсказваше, че я обладава прекалено грубо, но тя приемаше всичко, което й даваше, и дори не изтигаше. По-силно. Простена тя и го стисна за миг с бедрата си. По-дълбоко. Ах, толкова си голям. Това надхвърляше всякакви граници. Тя буквално го разкъсваше, с ногтите си, забити в гърба му, с петите от задната страна на бедрата му, с които сякаш го пришпорваше, докато копринените и фини гънки се диплеха около члена му, а стоновете излизаха от устата и в ритъма на шляпането на тежките му тести си върху влажната и плът.
Ти направо ме подлудяваш, изръмжа той, неспособен да забави ритъма, изгарящ от желание да проникне колкото е възможно по-дълбоко. Врязваше се до край в нея и точно когато си помисли, че ще се изпразни, усети, че тялото на Дарси започва да се напряга. О! Тя потрепери неудържимо. Ще свърша отново. Направи го. Джаред усети приближаването на оргазма, преди да чуе сподавения й вик. Деликатните тъкани, обгръщащи като скъди феномен геме члена му, започнаха да пулсират в ритмични спазми. Той прикова раменете й към дивана и я задържа така, после започна да се движи бързо в нея, докато собственият му оргазъм не потече като разтопен метал през него, вливайки се в тестисите му. Главата му се отметна назад в накъсан стон, а тялото му се изви в дъга, когато удоволствието на двамата се сля в общ пожар и спермата му започна да се излива с мощни струи в гърчещата се под него Дарси. Четвърта глава. Той се изтърколи, по-точно рухна на дивана до нея, с затворени очи, гръдният му кош се вдигаше и спускаше на пресекулки. Небеса! Изтърси накрая. Не си чувствам краката. Тя потръпна, разбрала, че бързото им отделяне един от друг беше единственият начин. Най-лесният начин. Просто се бяха чукали. И след като се бе получило съвършено, не можеше да се оплаква. Гладко избръснатата му буза потърка рамото й. Бях много лош и ти го позволи. Благодаря ти. Успокоена от жеста му, тя задържа очите си затворени и се усмихна. Джаред се надигна, подпря се на лакът и внезапно залепи устни за нейните. Дарси застина за момент, а когато откликна, той я целуна с нежност, в пълен контраст с нетърпението, с което бе обладал тялото й. Ръката му сграбчи врата й, пръстите му се заровиха във влажните от подтакоси и останаха там. Движението на езика му по край нейния беше меко и бавно, а натискът на устните му упорит, но не груб. Беше сладострастно, горещо, влажно разтапене. Когато се отделиха един от друг, погледите им се срещнаха. Измина дълъг, до някъде неловък момент. Трябва да взема душ, рече простичко Дарси. Купих една торбичка соли, в случай, че искаш да се понакиснеш. Джаред се изправи. Имаш ли вана? Стресната от деловия му вид, тя посочи към коридора. Вратата отляво. Той се насочи натам, възнаграждавайки я с гледката на страхотния си задник. Очите й бяха като приковани в ритмичното стягане на двете му полукълба, докато гледаше как се отдалечава и пулсът и се очести от мисълта, че току-що бе успяла да доведе една такава изключителна машина за секс до границата на възможностите й. А фактът, че го бе направила след цяла година въздържание, я накара да се почувства горда със себе си. Успя да се изправи и да отиде до кухненската маса. Тъкмо започна да се рови в пазарската торба за солите, когато пускането на водата във ваната отекна звой в старите тръби на цялата къща. Джаред си беше купил комбиниран комплект, включващ сапун и самобръсначка, което разля топлина в гърдите й, значи бе планирал да остане при нея още от самото начало. Тя не искаше да си вади каквито и да било допълнителни изводи, но беше много приятно да разбере, че не бе имал намерение да си вдигне после ципа и да хукне навън по най-бързия начин. Когато влезе в банята, завари новият си любовник да изпробва температурата на водата във ваната. Интересно интериорно решение, отбеляза той и махна с ръка наоколо. Направих ремонт, след като родителите ми се преместиха. Помещението имаше неправилна форма, в единия край имаше стъклена кабина с душ, в съседство умивалник, а срещу тях бе монтирана неголяма триъгълна вана. Стените и подът бяха облицовани с плочки в цвят на кафе и фин тъмно лилав акцент в единия край, които създаваха усещане за топла съвременна елегантност. Джаред протегна ръка за солите. Стомахът на Дарси се сви от странна напрегнатост. Ти си дошъл подготвен. Предполагам, че често имаш подобни преживявания. Разперените му пръсти се свиха в юмрук. Тя пристъпи по-близо и му подаде пакетчето. С почти раздразнен вид Джаред хвърли пълна шепа от солите под строящата вода. Интерпретираш съвсем неправилно фактите, рече с престорена грубост. Помълча и продължи с по-мек тон. Баните с лечебни соли творят чудеса след нощи на преумора. Така че изглеждаше добра идея да купя, като имах предвид на къде вървят нещата. Той направи жест с ръка. Не е ли много гореща? Не беше. С благодарна и леко замаяна усмивка Дарси пристъпи в ъгъла на малката вана, излегна се и въздъхна с наслаждение. Благодаря ти. Джаред затвори крана и се изправи.
Взе туалетните си принадлежности и влезе през отворената врата на стъклената кабинка. Тя отпусна главата си върху възглавничката на ръба на ваната и загледа как той нагласи гъвкавото рамо на огромния душ над главата си. Представлението, което изнесе след това, струваше. Не, тази гледка нямаше цена. С пълно пренебрежение към жадния и взор Джаред се понисваше косата си и гърдите си, ръцете му търкаха енергично релефното му тяло. Ароматът на сапуна изпълваше въздуха и тя преглътна с усилие. Руменината, плъзнала по кожата й, се дължеше повече на присъствието на новия й любовник, отколкото на топлината на водата във ваната. Джаред Камерън беше въплъщение на най-тъмните и сексуални фантазии, с очертаните си бицепси, които се издуваха и свиваха, докато се движеше, с плочките на корема и изваяните гръдни мускули, които се свиваха и разпускаха при движението на ръцете по тялото му. Сапунената вода струеше по загорялата му кожа и вагината й се свизва с обновен купнеж. Когато той започна да търка дългия си дебел пенис с длан, а с другата да разтрива тестисите си, Дарси вече не можеше да сдържа жърта, пулсираща между краката й. Премятайки крак върху ръба на ваната, тя постави пръсти върху хлъзгавата си вагина и започна да масажира клитора си. С другата ръка хвана зърното на гърдата си, като започна да го върти и усуква чак до болка, потръпвайки под стрелите на наслада, забиващи се в мозъка й. От устните й се разнесоха леки стонове и точно когато Джаред я погледна, тя захапа долната си устна в преднамерен и провокативен жест, усещайки се секси и изкусителна, докато през това време желанието в него отново се надигаше в отговор на нейното. Членът му набъбна в ръката му и тя изви гърба си, като си припомни как този огромен дебел стълб се бе движил в утробата й. Изражението, което се появи на лицето му обаче не беше точно онова, което бе очаквала. Нито пък бързината, с която той приключи изплакването си и тръгна към нея с хавлия, вързана около стройните си бедра. Дарси се зачуди дали не бе нарушила някаква невидима граница. Посърнали и смутени, ръцете й се отпуснаха в страни от тялото. Тя потопи глава под водата и остана колкото позволяваха дробовете й. Когато се показа да глътне въздух, любовникът й вече бе застанал до нея с кръстосани ръце и нахлузен нов кондом върху штръкналия си пенис. Тя примигна и бързо избърса водата от лицето. Джаред я сграбчи в прегръдките си и я положи да седне на възглавничката върху широкия перваз в ъгъла на ваната. «Ще го направя пак», избъбри той, коленичи и разтвори бедрата й. «Просто не мога да се сдържа». Главата му се стрелна към вагината й, устните му я захапаха нежно, а езикът му като че ли прокара ток през клитора й, след това се плъзна навътре в нея и тя затаи дъх, извила бедрата си нагоре. Влизаше и излизаше от нея, облизваше я с някаква дива страст, използвайки хлъзгавината на влагалището, докато тя продължаваше да се овлажнява. Джаред простена и потъна още по-дълбоко навътре. Изпиваше я, сякаш не можеше да й се насити. Когато тя застина на границата на оргазма, той се изправи. Дарси потръпна от погледа, с който я стрелна, сексуалната енергия се излъчваше от цялото му тяло. Джаред се овладя и нежно я погали, но от гърлото му се изтръгна груб звук. «Подяволите, как ме изкуси!» Изрече рязко, почти сприхаво. Цялата си набъбнала. Не би могло да бъде другояче, след като натисна всичките ми тайни бутони. Тя сграбчи бедрата му. Изглеждаше невероятно под душа. Възбуди ме до такава степен, докато те наблюдавах, че започнах да се самозадоволявам. Гледаше члена ми така, сякаш ще умреш, ако не ти го дам. Малко остана да се изпразня под душа. Той я хвана под мишниците и я изправи. Разтвори бедрата из длан, приклекна, за да намести пениса си и започна бавно да навлиза в нея с минимално усилие, за да не нарани и без това охлузените и нежни тъкани. След онова, което стана на дивана, у мен не би трябвало да е останало и капчица сперма. Бих дала всичко, за да мога да гледам отстрани, изрече тя, останала без дъх от страст. Всеки сантиметър, с който той проникваше във вътрешността й, засилваше още повече похотта й. Всяка неприлична дума, която той изричаше, разпалваше още повече жарта у нея. Палецът му се плъзна по бузата към ъгълчето на устата и влезе вътре. Тя го пое, обхождайки го с език, докато следеше как очите му потъмняват. «Точно така ще смучеш и члена ми», изхърка той дрезгаво. «Ще те поставя на колене и ще ти го начукам дълбоко в гърлото. След това ще ми е нужно много време, за да се изпразня. Ще го вкарвам и изкарвам от устата много, много дълго време.
Ще го удължа максимално, защото страшно ми харесва. Всичко, което правя с теб ме кара да се чувствам дяволски добре. Той издърпа палеца си от устата и наведе глава, за да я целуне. След малко устните им се отлепиха и прошепна в ухото й. Ще глътнеш и последната капчица от спермата ми и ще я смучеш от члена ми, докато вътре не остане нищо повече за теб. Да. Отвърна Дарси. Искаше да го усети веднага в устата си. Мечтаеше да види удоволствието на лицето му, докато тя го отвежда до оргазъм. Но той не го направи. Вместо това с рязко движение на бедрата си потъна още по-дълбоко в нея. Стонът му накара зърната й да щръкнат. Тя стегна вагината си около члена му. Джаред изруга и спря за миг, после отново продължи. Прави каквито искаш, но ме разкъпа, но няма да ме принудиш да бързам. Сграбчила стегнатия му задник с ръце, тя го притисна към себе си и го задържа така. Малко остана да свърши от невероятното усещане на натиск върху клитора й, цялата й вагина се свиваше и разпускаше около пениса му. Подяволите! Той се пресегна зад гърба си, отмести ръцете й назад и ги притисна към стената, като продължи да я пронизва с плавни премерени тласъци. Дебелият му дълъг член се бе слял в прекрасна хармония с вагината й. С затворени очи тя се отдаваше на ритмичните движения на бедрата му и на възбуждащия плясък на тежките му топки, които шибаха извивките на бедрата й, докато широката главичка на пениса му се търкаше в най-чувствителната й точка, от което цялото й тяло неудържимо трепереше. «Мога да го правя цял ден», изхърка той. «Цяла нощ». «Не спирай, Джаред. Не дай. Да спираш». «Няма. Докато сладката ти гладна вагина не ме изцеди до край». Дарси усети устните му върху гърдата си. Езикът му затрептя около втвърденото й зърно, мяташе се върху него по начин, който изпращаше импулси на неземно наслаждение през всички нервни окончания на тялото й. Тя чуваше как стоновете й отекват между стените на банята, бедрата й се люшкаха като в транс, а вагината й приемаше големия му член дълбоко в себе си. Джаред я сграбчи с ръце през гърба и я притисна към себе си. Това беше най-невероятното сливане с тялото на мъж през живота й. И най-интимното. Да, изхърка тя, задушена в обятията му. Ще свърша. Оргазмът я връхлетя като нежна вълна, зашемети сетивата й и набра мощ, докато тя трепереше неудържимо. И през цялото това време Джаред продължаваше да я пронизва, с твърдия си пенис, готов всяка секунда да изригне. Изцедена до край и рухнала в емоционалната бездна, за която изобщо не бе предполагала, че може да съществува, тя му се отдаде напълно, докато накрая стигна до точката на невъзможност и краката изведнъж просто увиснаха във водата, а зърната й запулсираха. Едва тогава ръцете на Джаред се разхлабиха. Той леко придържаше тялото й към изгарящата си кожа, гърдите му бурно се издигаха и спускаха, а спермата му се изливаше така, сякаш никога нямаше да свърши. Пета глава. Постигнали са доста голям напредък с списъка на курсистите от танцовото студио. Гласът на Триш долиташе ясно през високоговорителя на мобилния телефон на Джаред, лежащ върху кухненския плот, долавяше се и шум от прелистването на документи. Алибитата на по-голямата част от редовните студенти от една година назад се потвърдиха. Милъра Дървеняк и брани ревниво територията си, но инстинктите му работят добре. Джаред бутна телефона настрани и освободи място за една дъска за рязане върху плота. Чудя се дали случайно не е изключил жителите на градчето от разследването. Опитвам се да го убедя да не пропуска никого, няколко пъти му казах, че всеки може да е извършил палежите. Той ти дава думата? Не мога да повярвам. Джаред изчисти семките на една чушка и я наряза на дребни купчета. Не е толкова лош, каза Триш. Просто сблъсъкът му с федералните не е бил никак приятен. Така и си мислех. Той започна да реже глава лук. Трябва ми името и информация за връзка с агента, който му е оставил неприятните спомени. Искаш да му благодариш за това, че е улеснил толкова много работата, нили? Не се опитвай да остроумничиш. Джаред избута с ножа половината зеленчуци в нагретия тиган. Може би си струва да поговоря с него. По кое време утре ще дойдеш в полицейското управление? Не съм сигурен. Искам да проверя и другите две места на пожара сутринта. Защо? Не бих искала Милър да излязъл някъде и да се разминете. Аха. Добре, ще ти звънна, като свърша с огледите. Поисках от куриерските фирми списъците с доставките 6 месеца назад. Утре трябва да ги донесат.
Въпреки че би било очевидно глупаво някой да се снабдява с опасни материали по този начин, оставяйки такава явна следа. Той хвана дръжката на тигана и сръчно обърна цвърчащите зеленчуци. Не бихме искали да сме от хората, които пропускат очевидните неща, нали? Точно така. Затварям. Обади ми се, ако имаш нужда от мен. Какъв е този шум? Приготвям вечеря, гладен съм. Лека нощ. Джаред натисна бутона за прекъсване на разговора. Счупи няколко яйца в тигана и докато внимаваше да не загорят, отбеляза на ум, че тялото му не е в най-добрата си форма. Краката му сякаш бяха изпълнени с вата, а в корема имаше някакъв странен възел, за който реши, че е породен от глада. Имаше и проблеми с концентрацията, мислите му непрекъснато отскачаха към жената, която в момента се бе излегнала във ваната с лечебни соли. Секс-терминаторката с служебно положение инспектор по пожарна безопасност направо го бе съсипала. Такова чука не би трябвало да остави един мъж в далеч по-нормално състояние, да свали стреса, да го отпусне и да прочисти мозъка му. Вместо това той дори не чу, че Дарси влезе в стаята, докато тя не проговори. Не знам какво готвиш, но ароматът е вълшебен. Той я стрелна с очи, проклинайки се мислено, че не я бе усетил да влиза. Прави омлет. Страхотно. Тя го заобиколи, отвори един шкаф и извади чинии. Беше облякла нови дънки и тениска и това го подразни. Той си бе обул отново панталоните, защото щяха да вечерят, но бе оставил ципа частично отворен, през процепа се виждаше еластичната лента на боксерките му. Беше бос и гол до кръста, имаше вид на човек, който ще прекара вечерта в къщи, а тя изглеждаше така, сякаш всеки момент ще излезе някъде. Къде отиваш? Попита той, като бъркаше яростно съдържанието на тигана. Извинявай, не разбрах. Облякла си се. Влажната й коса беше вързана на тила в конска опашка. Не знаех, че трябва да ям без дрехи. Ти също не си гол. Можеше просто да наметнеш един халат. Дарси сложи чиниите върху кухненската маса. Не исках. Тя рязко издиша. Не исках да те карам да се чувстваш, сякаш. Сякаш съм решила да те задържа при себе си. Ти много ясно каза, че нещата трябва да бъдат максимално прости. Окей, разбрах. Той сложи яйцата в тенджерата, след това добави шунката, която бе нарязал, преди да се обади на Триш. Помислих го за намек, че е време да си тръгвам. Тя се изправи и го приближи. Като гледам, сексът май не подобрява чувството ти за хумор. Може би защото още не съм приключил. Добре тогава. Тя извади няколко сребърни прибора от чекмеджето. Значи изяснихме въпроса. Джаред изсипа омлета в една от чиниите с сръчно движение на китката. Иска ми се да имах камера, каза тя. Изглеждаш дяволски секси, докато готвиш. Той посочи с брадичка към масата. Сядай. Дарси издиша рязко. Мислех да сложа един халат. Искам само да ти кажа, че първоначално смятах да си поръчаме вечеря от някой ресторант, като, докато чакаме, отговоря на всичките ти въпроси по случая и след това може би да погледаме малко телевизия, ако не е прекалено късно. Трябваше да се вслушаш в инстинктите си. Той поръси омлета с малко настъргано сирене и подаде чинията. Не ме чакай, започвай. Сега ще приготвя и моя. Ти си точно толкова добър в кухнята, колкото и в леглото. Дарси сложи в устата си едно парченце, сдъвка го и продължи. Не че успяхме да стигнем до леглото де. Все още. Все още, съгласи се тя. Знаеш ли, ще ти призная, притеснявах се да не би да си помислиш, че искам да те изгоня. Имаш пълното право да се почувстваш оскърбен. Джаред се втренчи в тигана. Най-простият вариант беше да се върне в мотела, за да се наспи в самостоятелно легло. След това да се захване здраво с работата, заради която беше тук, и да се отдалечи от тази инспекторка, която заливаше мозъка му с тестостерон. Той разтри врата си и изръмжа. Нали се разбрахме да не усложняваме нещата? Няма нужда да се обясняваш толкова много. Дарси се изсмя леко. Не се опитвай да се оправдаваш с мен. Знам как действат мъжете, когато започват с предупреждението да се придържаме към максимално прости варианти. Смисълът е не се натрапвай, ще сме заедно само когато искаме да правим секс. Това ме устройва напълно. А дори и да исках нещо повече, нямам представа какво трябва да направя. Той само изсумтя. Посоката, в която заплашваше да тръгне разговорът не му харесваше.
Не искаше да влиза в размисли, които да направят ситуацията да изглежда по-сложна, отколкото е. И без това не можеше да се контролира, когато тя беше около него. Не съществуваше никакъв авариен изключвател или предпазен клапан. Изсипа омлета си в чинията си, върна тигана върху печката и седна до нея на масата. Дарси се приведе напред и каза тихо. Само не ми казвай, че когато на една жена и се спи, а ти си се настроил за секс, това не усложнява нещата. Той задръвка храната, без да усеща вкуса й. Не искаше да анализира това. Тях двамата. Предпочиташе чистото невежество на чукането и оргазма. Мога да ти кажа единствено, че когато сме двамата на едно и също място, в един и същи момент и желаем едно и също нещо, останалото не ме интересува. Чудесно. Извини ме за момент. Джаред се навъси при гледката на недовършената й вечеря, после я изгледа мрачно в гръб, докато се отдалечаваше. Щеше да й даде 5 минути да се върне обратно на мястото си, след това щеше да я довлече на сила, за да си довърши омлета. Тя се върна много скоро, наметнала халат от бял сатен, който разкриваше голите й крака и липсата на сутиен. Джаред на мига забрави за раздразнението си. Дарси възобнови храненето си с очевидна наслада, а той се облегна на стола, без да отделя поглед от нея. В малко градче, само с една противопожарна служба, как успява градският съвет да оправдае заплатите на двама инспектори. Тя вдигна поглед към него с весели пламъчета в очите. Комбинация от връзкарство, желание за работа на половина работен ден и една похвална дума от Джим. Пак той е Джим. Той овладя яда си с бавно и продължително издишване. Вероятно връзката ти е някой роднина. Чичо ми. Пренесе се в друг град преди няколко години, но в Лъвския залив спомените са вечни. А родителите ти къде са? И те се изнесоха, но не се отдалечиха много. Купиха си място до езерото Хордън. Не беше много далеч от Сиатъл, където живееше Джаред. Ти защо остана? Какво те задържа тук? Дарси сложи ръце върху ръба на масата, изправи се и вдигна чинията си. Защо да не остана? Нещо не се връзва, каза той. С градчето. С тази къща. Няма откъде да знаеш дали се връзва или не. Той се изправи и я последва до мивката. Знам. Може би не съм толкова лесна за разчитане, колкото си мислиш. Джаред я приближи в гръб, отмести конската и опашка и прокара устни по врата й. Все някак щеше да измъкне цялата история от нея. А междувременно я желаеше топла и мека. Искаше му се да разбере какво у нея го караше да я целува отгоре до долу. Тя се обърна с лице към него. Защо започна работа в окръжното шерифство? Изведнъж Джаред сграбчи плота от двете й страни, залавяйки я като в капан с ръцете си. Тялото й излъчваше сладък и чист аромат под тънката тъкан на белия сатен. Защото приключих с армията и нямаше нищо друго, в което да съм добър. Добър си в готвенето. Благодаря. Ръцете й се плъзнаха по бедрата му, след това се качиха върху колана. Ти си невероятен мъж. Ставаш за модел на някой календар. Или за балетист. Това не е голям комплимент. И си изключителен любовник. Въпреки че уменията и потенциалът ти в тази област трябва да се преследват от закона. Аз представлявам закона, измърмори той, привеждайки глава над нея. А и съм много придирчив с кого си лягам. Е, това вече ме поласка. Изборът на Дарси да остане в Лъвския залив се струваше все по-странен на Джаред. Тя беше уверена в себе си, познаваше добре силата на сексуалното си привличане, а тук потенциалните й ухажори бяха изключително малко. Какво ли бе правила през времето, прекарано извън градчето? И защо се бе върнала? Може би опитваше да се възстанови след някоя трудна раздяла, завръщайки се на място, където да намери покой. Искаш ли да погледаме телевизия? Гласът му прозвуча глухо. Очите й проблеснаха с мълчалив смях. Беше пределно наясно, че той умира от желание да й се нахвърли, но полага огромни усилия да се сдържи. Намери нещо, което харесваш, каза тя. Аз ще дойда след малко, искам да заредя съдовете в миялната машина. Той се съгласи само защото искаше да хвърли поглед на къщата и отблизо, без да я изнервя излишно. Огледа всички подробности във всекидневната, които не бе успял да забележи. Погледът му спря върху дивана, на който се бяха любили. Модерният му дизайн с дебели възглавници беше в хармония с висящия над камината голям телевизор. Те обаче не изглеждаха на мястото си сред покритите с стари тапети стени.
Масичката за кафе, както и другите две, разположени в ъглите, представляваха прости дървени изделия в ретро стил, вероятно имаха сантиментална стойност. Той спря пред камината и се вгледа в подредените върху нея снимки. На някои от тях се виждаше Дарси с родителите й, а на други беше сама или с сестра си. Не можеше да не му направи впечатление разликата между двете. Позата на раменете на Дарси и вирнатата й брадичка излъчваха самочувствие и смелост, каквито не се забелязваха в срамежливата усмивка на сестра й. Усетил присъствието и зад себе си, той се обърна и плъзна отново ненаситен поглед по стройното й тяло, въпреки че след двата взривни оргазма би трябвало да е напълно изцеден. Както и тя, разбира се. Но изражението й показваше, че не би се отказала да се чука до сутринта. Докато претегляше плюсовете и минусите дали отново да се отдаде на страстта, Джаред изрита дънките си на пода и остана по боксерки. Не си въобразявай нищо, предупреди я, когато тя затаидах. Просто така ми е по-удобно. Захапала долната си устна, Дарси присви очи и прокара пръст от брадичката си надолу чак до чатала. Дръж си ръката горе, изръмжа той, взе дистанционното и се просна в ъгъла на дивана. А сега бъди добро момиче и ела да легнеш до мен. Тя го приближи с лукава усмивка. Не ми приличаш на мъж, който харесва добри момичета. Харесвам те. Той я обгърна с ръка, докато тя се сгушваше върху гърдите му. И не очаквам от теб да се държиш прилично. Вече ме познаваш много добре, подразни го тя, прокарвайки късите си ногти по бедрата му. Не беше вярно, естествено. Но това щеше да се промени. Шеста глава. Слънцето едва се бе издигнало над хоризонта, когато Джаред завърши работата си по файловете, предоставени му от Дарси. Беше се измъчил с малкото екранче на мобилния си телефон и реши да се възползва от нейния компютър. Включи го, като се молеше да не му поиска парола. Не искаше да я буди, даваше си сметка колко е необходим сънят след изтощителната вечер. Компютърният екран оживя, на екрана се появи снимка на Дарси и сестра и като деца, дори още преди тинейджерска възраст. Косите им бяха сплетени на плитчици и двете бяха облечени в еднакви бледорозови трика. Гърбовете им се отразяваха в стена с огледала зад тях, по цялата дължина на която минаваше бяла балетна града. Той записа изображението на флашката си при останалите сведения, които бе събрал за нея, и продължи работата си. Отвори папката с файловете по делото Меркерсън и започна да сравнява информацията с тази, която току-що бе получил от файловете на Дарси. Сходствата бяха неопровержими, в действителност на пръв поглед всичко съвпадаше. Единствената аномалия, която забеляза, беше честотата на използване на запалителните устройства. Меркерсън бе започнал с по-малки устройства, поставени в алуминиеви кутии за безалкохолни напитки, и бе действал с по-големи прекъсвания в началото. Между палежите бяха изминавали месеци, но с времето бе напреднал и когато бе освоил използването на запалителни устройства с размер на кофа, нанасяше удари на всеки 7 дни. Болестта му беше прогресирала до такава степен, че в един момент бе решил да подпали целия свят. Огънят му беше станал фикс идея. Сега явно се връщаше към по-малки устройства и не беше ясно дали тази комбинация между ранната и по-късната му практика, характерна с кратки периоди между палежите, беше развитие, връщане назад или случайност. И всеки един от тези варианти оставяше широко поле за размисъл. Джаред нахвърли бърз доклад до началника си, излагайки в кратко резюме фактите и впечатленията си. Поиска също да се възобнови издирването на човека, който бе предупредил властите за втория палеж. Милър бе установил, че анонимното обаждане на номер 911 е направено от Сиатъл. Въпреки че шансът за откриване на лицето беше малък, полицейският началник не бе предприел никакви действия по този въпрос, оставяйки го недоизяснен. Защо? Джаред изключи компютъра на Дарси и погледна часовника. 7:30. Насочи се обратно към спалнята, спря до нощното шкафче и провери алармата на електронния будилник. Беше настроена за 8, което му осигуряваше достатъчно време. Дарси лежеше по гръб, едната й ръка беше свита под главата, другата отпусната в страни от тялото. Леко отметнатата завивка разкриваше част от гърдите и коляното. Той хвана края на завивката с пръсти и бавно го задърпа, голото й тяло постепенно започна да се разкрива пред погледа му. Тя продължи да спи, съблазнявайки го, без да знае. Събуди се с чувството, че по кожата й пълзи вълна от разтопен метал.
Докато съзнанието й се отърсваше от съня, друго горещо усещане връхлетя вагината й, което я накара да простене и инстинктивно да събере краката си. Обаче не успя. Нечии силни ръце ги държаха и разтваряха за следващото нежно облизване. Сърцето й се разтоптя от изненада и страх. Рязко отвори очи, а ръката й се стрелна към интимните части, но пръстите й потънаха в бурните кичури на гъста коса. Отдолу се чу дрезгав звук на одобрение. Бързите движения на нечий език върху вагината я разбудиха напълно, тя изви гърба си в дъга, а от гърлото й се изтръгна стон. Съзнанието й още не разбираше какво става, но тялото й вече беше напълно събудено, зърната й се оформяха твърди и плътни, а вагината й се свиваше от желание за още внимание. Добро утро, слънчице. Джаред. Някой друг ли очакваше? Той повдигна единия и крак над мускулестото си рамо и натисна другия настрани и надолу, за да я разкрие напълно. Остани така, ще видиш колко бързо ще те накарам да свършиш. Дарси отвори уста да отговори, но едно бавно, чувствено движение на езика му върху клитора я накара отново да простене и тя повдигна бедрата си към него. Мхм. Той потърка устните си в най-нежните й части. Имаш най-меката и най-сочна вагина. Главата й се притисна силно във възглавницата, докато той проследяваше фините гънки с втвърдения връх на езика си, а желанието извираше на вълни от тялото й. Моля те. Бедрата на Дарси горяха. Чукай ме с езика си. О, да. Джаред направи лек кръг около вагината, след това се съсредоточи върху клитора й. Ще те чукам навсякъде по всеки възможен начин. Повдигна краката й нагоре и назад, като я разкри още повече. Бедрата й висяха във въздуха, а той, привел глава, ближеше по цялата дължина деликатната й цепка. Пълната уязвимост на тялото й усилваше още повече пълзящата през плътта й треска. Ръцете му сграбчиха задната част на бедрата й и палците му я задържаха отворена за възбуждащите докосвания на лъкатушещия му език. Наболата брада на Джаред беше допълнителна стимулация, а косата му галеше чувствителната кожа от вътрешната част на бедрата й. И тя имаше възможност да наблюдава всичко, движенията на устата му върху вагината й, когато езикът му проникваше навътре с груба, но еротична френска целувка, начина, по който очите му потъмняваха, когато тя пъшкаше и стискаше до скъсване долния чершав, притварянето на клепачите му, когато издаваше стон, съпровождащ всяко нейно движение. Палецът му бавно се плъзна назад и започна с леки въртеливи движения да масажира нежните гънки на ануса й. Сладострастието прониза Дарси като мълния и тя зашеметена се отдаде на това неизпитвано досега удоволствие. Джаред вдигна глава. Искаш ме тук, нали? Искам те навсякъде. Тя се чувстваше сякаш вече не се побира в кожата си, сякаш се опитваше да изпълзи от нея. Страстта й продължаваше да нараства, кипеше във вените й, открадваше и последните частици от разума й. Палецът на Джаред започна да потъва в нея с лек натиск, анусът й се разтвори и тя прие ласката му. Новото усещане я разтърси. Много отдавна не бе позволявала на мъж да проникне там, но дори и тогава връзката й не беше толкова първична и смела. Безсрамната поход на Джаред сваляше всичките й задръжки, взривяваше чувствителността й, откриваше я за всякакви експерименти. Стиснала чувствителните си до болка гърди, тя се сви около пръста му. Яш ме, докато свърша. След това можеш да ме чукаш отзад, докато се изпразниш. Господи, полудявам с теб. Искам те цялата. Да те притежавам напълно. Да те обладавам. Да. Помоли ме, Дарси. Помоли ме да направя всичко това. Всичко, за което жадувам. Веднага. Всичко. Той се гмурна върху измокрената плът между бедрата й, ненаситно и страстно. Езикът му се стрелкаше като луд сред гърчещата се вагина, а главата му се бе извила така, че да прониква колкото може по-надълбоко. Палецът му хлътваше и излизаше от ануса й, и двойното проникване я докарваше до екстаз. Тя започна да го моли, както бе поискал. Да продължава. Да не спира. Да я накара да свърши. Моментът, в който устните му се сключиха около клитора й, оргазмът я връхлетя, и тя изви гърба си в дъга, а пред очите й падна мрак. Удоволствието я заливаше вълна подир вълна, докато накрая изпита чувството, че губи съзнание. После всичко постепенно отшумя, енергията изчезна, отнесла дъха и със себе си. Тя се разтопи в леглото, едва осъзнаваща нежността, с която Джаред я бе любил. Дарси. Дишането й отекваше на пресекулки в полуздрача на спалнята.
Отвори очи с усилие, Джаред бе коленичил между краката й, смъкнал боксерките си надолу, за да освободи штръкналия си член. Тестисите му бяха твърди и напрегнати. Също както под душа, той ги бе поставил да легнат в едната си длан, а с другата мастурбираше. Дарси гледаше с пресъхнала уста как той търка мощния си пенис и главичката му с бясна скорост изскача и се прибира между пръстите му. Тази примитивна демонстрация на невъздържаност я доведе до успокояващата мисъл, че не само тя бе полудяла от поход. «Кажи ми нещо мръсно», гласът на Джаред прозвуча задъхано над нея. «Добре, слушай. Представям си как си се вмъкнал в мен, навлязал си дълбоко, пенисът ти е огромен и съвсем скоро ще се изпразниш. Изпълваш ме толкова силно, че удоволствието става направо болезнено. Не знам как ще го понеса, когато ми го вкараш отзад, но знам, че ще е страхотно. Аз ще. О, Боже!» Спермата избликна от члена му в силна струя и се изля на корема й. Юмрукът му продължи да се движи, помпайки кремавата течност на тласъци, които вече достигаха до зърната на гърдите й. Атлетичното му тяло се разтърсваше от мощни конвулсии, докато се изпразни напълно. Но когато свърши, ерекцията му си остана все така силна, а блясъкът в очите му беше все така алчен и ненаситен, както и бе очаквала. Резкият писък на алармата стресна и двамата. Той сложи ръка под врата и я повдигна. Целуна я силно и бързо, а свободната му ръка галеше гърдите й. «Спасена си», изрече дрезгаво. Дарси проговори с устни, долепени до неговите. «По-късно ще продължим. Ще броя секундите». Докато Джаред се къпеше, Дарси сложи кафето да заври и погледна към папките с материалите за палежа, лежащи върху кухненската маса. През нощта той явно бе отишъл до колата да ги вземе. Зачуди се дали е стигнал до някакви заключения и дали има въпроси, които да обсъди с нея. Душът внезапно спря и с замлъкването на шума от тръбите в къщата стана съвсем тихо. В настъпилия покой тя сякаш чуваше шепота на тялото си. Чувстваше се странно, едновременно възбудена и изтощена, доволна и неспокойна. За по-малко от ден Джаред бе нахлул като вихрушка в живота и го бе преобърнал надолу с главата. Не виждаше как ще може да продължи тази опустошителна сексуална връзка, без да избегне опасността от задълбочаването и в нещо далеч по-сериозно. Дарси вече копнееше да бъде с него. Потръпна при мисълта какво я очаква, ако той изчезне от живота й. Бих убил човек за едно кафе с такъв аромат. Джаред влезе в кухнята с влажна коса, нахлузил само дънките си. Тя опита да се пребори с изкушението да зарови пръстите си сред фините косъмчета по гърдите му. Почти изплашена осъзна, че не може да прогони от ума си представата как езикът ѝ проследява линията от пъпа до пениса му по-долу. Устата ѝ се изпълваше с слюнка от желание да го ближе и смуче, докато получи оргазъм, да събере в една голяма глътка всичко, когато се изпразни. «Спри да ме гледаш така», изрече остро той. Пак започна да ми става. «А ти спри да ми навираш тялото си под носа», отвърна тя, уплашена от собствените си думи, доказващи, че е необратимо обсебена от него. «Какво би казал, ако ходя гола до кръста през цялото време?» «Нямам нищо против, но ни чака и друга работа, освен да се чукаме до посиняване. Трябва да ми дадеш малко почивка». «Е, това вече е мъдра приказка», измърмори тя под нос. Джаред беше сприхав и избухлив, но това беше част от чара му. Приемаше го дори и когато грубостта му понякога я стъписваше. «Как предпочиташ кафето?» «Без захар». Дарси извади две чаши от шкафа. Усети как той приближава отзад, после притвори очи, когато почувства устните му на врата си. Ръцете му я обгърнаха и тя се напрегна, в опит да потисне надигащото се отново желание. «Съжалявам. Стисна раменете й още по-силно». «Няма за какво да съжаляваш. Глупости. Не трябва да си го изкарвам върху теб, след като аз самият не мога да се контролирам. И двамата сме си загубили ума. Налага се да положим усилия, за да не позволяваме това да пречи на работата ни. Страшно мразя да се обличам, когато излизам от банята, но ще трябва да свиквам. Окей». Зъбите му леко се забиха в мускула между рамото и шията, жест на притежание, които изпрати нежелана вълна на възлода по тялото й. «Харесва ми начинът, по който ме гледаш, Дарси. Харесва ми да виждам как ме изпиваш с очи. Много е хубаво, просто създава някои неудобства». Тя бутна чашите настрани. «Ще направя всичко възможно от сега нататък да гледам в друга посока. Обещавам». Ръцете на Джаред я пуснаха.
Двамата останаха безмълвни цяла минута, после той произнесе сподавено проклятие и излезе от кухнята. Дарси се подпря на масата и наведе глава, потънала в самообвинения. Съзнаваше, че липсата на каквато и да е дистанция между тях може да ги унищожи. Не се бяха откъсвали един от друг от първия миг на срещата им, ако това продължеше, не се знаеше докъде ще стигнат. Джаред се върна, мина покрай нея и си наля кафе. Да не си посмяла да излезеш, предупреди я той с глас, прекалено равен, за да бъде изтълкуван като нещо друго освен заплаха. Това е моята къща. А ако гостоприемството ти се е изчерпало, просто ме погледни в очите и ми го кажи. Застанала до кухненската маса, Дарси отбеляза на ум, че решението да облече униформата си, преди да дойде в кухнята, се беше оказало правилно. Сега тя й даваше увереност, че е в състояние да постави нещата под контрол, макар силно да се съмняваше в това. Джаред си бе сложил ризата. Облегна се на стената срещу нея с чашата в ръка и с кръсти глезени. Небрежната му поза обаче не я заблуди дори и за секунда. Той беше истински врящ котел. Наблюдателен. Готов да изригне във всеки един миг. Тази сутрин се чувствам крехка като стъкло, опита да успокои топката тя. Той отпи глътка кафе и кимна. Аз самият съм малко замаян. Признанието му я накара да се почувства по-добре, дори извика лека усмивка на устните й. Мислех си, че може би не е лоша идея днес да поработиш, Джим. Аз ще видя дали партньорката ти и Милър имат нужда от мен. Можем да спим известно време отделно, за да оставим малко на мира хормоните. Феромоните. Или каквото и да е там, и да видим как ще изглеждат нещата утре. След думите й се проточи дълга тишина, докато накрая той не я наруши. Съгласен съм. Но ще е най-добре за всички, ако изобщо си нямаме работа с Ралзн. Той е дяволски добър в работата си. Всичко, което знам, дължа на него. Може и да е най-великият шибан противопожарен инспектор в страната, това обаче няма да ме спре да го нокаутирам, ако още един път опита идиотските си номера. Няма как да разбере за нашите отношения, запротестира тя. Просто се опитва да бъде добрия приятел, какъвто е бил за мен през последните 2 години. Джаред отпи още една глътка от кафето. Аз съм обучен да наблюдавам и не изпускам и най-дребната подробност, Дарси. Бившето ти гадже също. Той е наясно, че аз навлизам в територията му и направи опит да ме избута, да ме върне на мястото ми. Обаче опита ли още веднъж той е номер лошо му се пише. Нямам нужда от това точно сега, гневът в гласа й се долавяше съвсем ясно. Съжалявам, че нещата започнаха да се объркват. От теб се очакваше да бъдеш само вибратор, който няма нужда от батерии. Очите му бяха придобили твърдостта и красотата на сапфири. А ти трябваше да бъдеш само един хубав задник. Вместо това кашата стана невъзможна. Но се налага да го приемем. Желаята и не мога да избягам от това. А и не искам. Нека опитаме да стоим на разстояние, както предлагаш, но ще видиш, че съвсем скоро въпреки усилията ни отново ще се вкопчим като удавници един за друг. Няма да стане както си мислиш. Изчакай малко и сама ще се убедиш. Той допи кафето и напълни отново чашата си. Трябва да облека чисти дрехи и да си взема някои неща от мотела. След това искам да отидем на другите 2 места. Предпочитам ти да ме закараш до там, но ако имаш нещо против, все ще измисля нещо. Против? Дарси се изсмя мрачно. О, ако можех да ти се противопоставя? В една и съща лодка сме и двамата. Потънели, потъваме заедно. Искаш ли да хапнеш нещо? Още не съм гладен. Добре тогава. Когато си готов, тръгваме. 7 глава. Трищък му излизаше от мотела, когато Дарси спря БМВ-то си точно пред стаята на Джаред, намираща се на приземния етаж. Привет, поздрави я той, като изскочи от колата. Какво става? Милър изгаря от нетърпение да даде пресконференция. Мисли, че по този начин ще накара подпълвача да се раздвижи. Гений, изръмжа Джаред. Иска да предизвика следващия пожар колкото се може по-скоро. Напомних му, твърдо, че случаят е наш и ние решаваме как да постъпим. Изражението на красивото й лице беше твърдо, а изборът на официално облекло, въпреки че обикновено носеше дънки и фланелка, издаваше решението й да установи контрол върху положението. Е, вслушва ли се в думите ти? Тя вдигна рамене с суха усмивка. Ами, иска отново да анализираме фактите заедно. Това пак е нещо. Отивам в полицейското управление и ще го държа под око.
Ти ще ходиш на другите две места, нали? Да. Взел съм папките на инспекторката с мен, за да ги прегледам докато съм навън. Ще откриеш, че тя е изключително прецизна и изчерпателна. Той хвърли поглед към Дарси и я покани с ръка да се присъедини към тях. Също така трябва да продължим с работата по къщите, които се дават под наем през сезона. В някои от тях и в момента има временни наематели. Местните жители не са единствените, които познават местността. Да ти кажа, дънките ти ми харесват, обърна се Триш към Джаред. Вчера също ти стояха добре. Той я стрелна с изпепеляващ поглед, докато ги запознаваше. Може ли да предадеш папките на Моралес? Аз ще отида да си взема нещата. Джаред тръгна, без да чака отговор. Влезе в стаята си, дръпна ципа на още неотворения куфар и извади един комплект дрехи. След като се преоблече, взе калъфа с лаптопа и слънчевите очила, които бе оставил върху шкафа предния ден, и се запъти обратно към паркинга. Завари Дарси и Триш да обсъждат съдържанието на една папка, разтворена върху предния капак на служебния джип, с който бяха дошли в Лъвския залив. Дарси вдигна очи, когато вратата на стаята му хлопна. Погледът ти ласкаво го погали и накара пулса му да се ускори. Сексуалният ти глад представляваше дрога, съзнаваше, че това може да го съсипе, но нямаше сили да й устои. Триш се изправи и каза. Ще ми е интересно да чуя мнението ти, когато огледаш и другите места на палежите. Така на хартия нещо ми се губи връзката. Струва ми се странно, че нашият човек е толкова точен и прецизен в изработката на запалителните устройства, и въпреки изборът на целите му е напълно хаотичен. Добре дошла в клуба. Той постави слънчевите си очила. Успеем ли да установим каква е връзката между обектите, можем да смятаме случая за приключен. Сбогуваха се и Дарси и Джаред решиха да отидат до противопожарната служба, където да се прехвърлят на служебната кола. За ложка смет на шерифа човекът, когато най-малко искаше да види, се приближи до Дарси веднага, щом влязоха в сградата. Не беше необходимо да идваш през почивния си ден, рече Ралзн, докато тя търсеше ключовете за пикапа в металния шкаф, разположен до вратата. От каквото и да се нуждае шериф Камерън, аз мога да му помогна. Джаред се усмихна мрачно. Днес Дарси не трябваше да бъде на работа, това беше най-лесната карта, която можеше да изиграе, ако наистина искаше да увеличи дистанцията между тях. Той го възприе като добър знак. Що се отнасяше до знаците? Всъщност, инспекторе, помощта ви наистина ще ни бъде необходима, отвърна Джаред. Ще опитате ли да обуздаете полицейския началник Милър? Наумил си е да даде пресконференция, която или ще подхрани неимоверно егото на нашия човек, или ще го прогони. Последното нещо, от което се нуждаем, е шумът в медиите, Ралз въздъхна. Така само ще оплескаме още повече нещата, знаем го много добре. Не съм ли прав, Дарси? Той ще те послуша, Джим, ти можеш да му влияеш. Ти също. Кри още има слабост към теб. Не знам дали си забелязала, че държи снимка от абитуриентския ти бал в офиса си. О, господи! Изобщо не трябваше да ми казваш. Ще закарам шериф Камерън до приюта за животни, а след това навръщане ще се отбием до сладка среща. Ралзг пристъпи по-близо и понижи глас. Позволи ми аз да се заема с тая работа вместо теб. Не е необходимо да ходиш там. Тя рязко издиша. Всичко е наред. Ти се оправи с Милър, а шериф и Камерън и Моралес трябва да се запознаят с подробностите, преди да ни връхлети поредният пожар. Колкото по-скоро обиколим местата на старите палежи, толкова по-добре. Не се притеснявай за мен. Ти непрекъснато повтаряш това, скъпа, но приказките не означават, че си добре. Джаред пристъпи крачка напред, за да напомни на другия мъж за присъствието си. Той не направи никакво друго видимо движение, нито какъвто и да е знак, но не се и налагаше, очите му казваха всичко. Еволюцията изобщо не бе променила нямата комуникация между мъжкарите. Джим Ралзн измери съперника си с поглед. В него не се съдържаше предизвикателство, по-скоро бе изпълнен с мълчаливо любопитство. Няма проблем, ще се справя, каза Дарси, без да си дава сметка за мълчаливата размяна на мъжественост, която ставаше над главата й. Окей. Искам само да те предпазя от нещо, за което може да не си готова. Добре съм, Джим, не се притеснявай за мен, повтори тя със сигурен глас. Знаеш ли къде са ключовете за пикапа? Мич го е закарал отзад да го измие.
Двамата жарят излязоха и тръгнаха по край сградата, за да я заобиколят. Освен мен и Ралзг на редовна работа се водят и двама парамедици, които трябва да реагират при спешни случаи, обясни тя. Останалите пожарникари са доброволци. Мичко и не един от най-активните. Надявам се да получи постоянна работа, ако градът някога одобри увеличение на бюджета. Той го заслужава. А, ето го и него. Едър русокос мъж в тъмно-сине униформа тъкмо подсушаваше пикапа. Тя ги запозна бързо, след това скочи в кабината, нетърпелива да потеглят. Напуснаха бързо града, после излязоха от крайбрежната магистрала и започнаха да се изкачват през гориста област. Дарси стискаше здраво волана, избледнелите и устни бяха свити. Гледаше пътя, потънала в някакви размишления или спомени, които я бяха обсебили изцяло. Разкажи ми за мястото, където отиваме. Джаред се опитваше да я ангажира в разговор. Искаше да бъде в контакт с нея, да знае какво става в съзнанието й, да е наясно с вълненията и страховете й. Тя трепна, сякаш гласът му я бе стреснал. Изгледа го с зелените си очи, които бяха изстинали и отнесени. Какво? Впечатленията ти от приюта за животни. Всичко, което може да ни подскаже защо подпълвачът е избрал това място. Какво знаеш за него? О, да. Тя събра бавно мислите си. Приютът беше построен с средства, осигурени от фамилията Дармоди, която притежава големи терени земя тук от три поколения. Луси Дармоди прокара проекта на пук на семейството си, което я обвиняваше, че превръща къщата си в зоологическа градина, заради страстта и да прибира всички ранени, бездомни и изгонени от стопаните им животни. Когато почина, децата й не искаха повече да се занимават с приюта, така че дариха оборудването и планираха да съборят сградата и кучкарниците, но възникнаха спорове с общината и в момента се водят съдебни процеси, на които не им се вижда краят. От кога не си идвала тук? Отдавна. Той я изгледа през слънчевите очила. Но на времето си идвала често. Преди много години. Баща ми е ветеринарен лекар и обикновено един уикенд в месеца извършваше кастрации тук. Взимаше мен и Дани, сестра ми, да му помагаме всеки път, когато имахме възможност. Така Дани откри, че работата на ветеринарния лекар е нещо много хубаво и приятно. За теб обаче е било прекалено скучно. Да, обичам животните, но това просто не е моето призвание. Къде е тя сега? Джаред искаше да се запознае с Даниел, да види Дарси с сестра й, да проследи емоциите и реакциите, които проявяваше към човек, когато обича и на когото се доверява. Близо до родителите ми. Той се зачуди отново какво задържа Дарси в града. Не бе създала семейство. Кое беше онова, заради което стоеше тук? Отклониха се от пътя и спряха на застлан с чакъл паркинг, обрасъл в плевели. Пред тях бяха обгорелите бетонни стени на двоетажна сграда, вдясно се намираха клетките, където бяха държани на времето животните, очевидни също засегнати и потъмнели от пожара. Дарси влезе вътре с високо изправени и стегнати рамене, лъчът от фенерчето и осветяваше пътя. Тук беше главният офис. По време на палежа е бил почти празен, имало е няколко вградени шкафа за книги и кашони с документи за починали питомци. Кашоните бяха изместени в онзи ъгъл, а запалителното устройство е било поставено по средата. Според нашите преценки пожарът е започнал някъде около 10 вечерта. А в 10:15 някакъв неидентифициран свидетел се е обадил от СИАГ, нали така? Можел е да постави устройството и да настрои таймера часове по-рано, след това да отпътува спокойно за където си иска. Само че къде е тук забавлението? Попита Джаред. Тя пристъпи под светлината, проникваща от отвор в покрива и кимна в знак на одобрение. Именно. Кой пироманиак не умира от желание да се навърта наблизо, за да се наслаждава на пламъците? Онзи, който не е обсебен от манията за огъня, отвърна той. Тогава излиза, че подпълвачът не е пироманиак, така ли? Знаем, че материалите, използвани за строежа на сградите, които нашият човек си избира, не са от най-лесно запалимите. Джаред сложи ръка върху дръжката на пистолета си. Какви са другите причини за запалване на пожар? Обсъждахме вече изплащанията на застраховки. Може би някакво отмъщение? По дяволите, запалителните устройства изключват всичко това. Ти каза, че са извънредно сложни, прекалено прецизно изработени. Точно така. Някой много си ги обича, харесва му да ги изработва и умира да си представя унищожението, което те ще причинят.
Значи отново се връщаме към пироманиак, който обаче не получава оргазъм от пламъците. Той се втренчи в нея. Какво мислиш? Мисля си за онова, което ти спомена за Меркерсън, че е възможно да е предал щафетата на някой свой ученик. Може би работят заедно, Меркерсън дърпа конците, като преднамерено започва с някой малко градче и сгради, лесни за подпалване. Учебна площадка. Да. Хипотезата не е лоша, Джаред кимна замислено. Така нещата се подреждат. Впечатлен, той попита. Кога ти хрумна това? Още след като разбрах за телефонното обаждане. Тогава, разбира се, не се сетих за Меркерсън. Но имахме подпълвач, действащ на територията на Лъвския залив и човек, който предупреждава по телефона от друг град. Това прави двама души. Бръсначът на окам едно просто е. Сещам се обаче нещо друго. Запалителните устройства сега са много по-различни от онези, които е използвал Меркерсън на времето. Ако той е замесен, значи е усъвършенствал уменията си през годините и е модернизирал оръжията си за унищожение. Очевидно е можел да се снабдява с инструментите и веществата, от които се е нуждаел. Двамата тръгнаха по широк сумрачен коридор, който ги отведе до вътрешен двор, където бяха монтирани още клетки за кучета. Очите на Дарси отново бяха придобили онзи унесен, отсъстващ израз. Той спря рязко до нея и я попита тихо. Къде се отнесе? Спомних си нещо. Тя посочи към една от клетките. Дани веднъж ме заключи там. Държа ме повече от час, защото бях разпрала любимите й дънки, които бях взела назаем. Без да я питам. Той сложи ръка на кръста и в израз на подкрепа. И аз правех бели като малък. Дарси подпря рамо на неговото. Винаги съм се чудила защо толкова много бегълци от затвора се навъртат по старите си места. На тяхно място веднага бих се измела от страната. Вероятно това е направил и Меркерсън. Може би е в Канада. Или в Мексико. Можем да разпространим снимката му и да видим дали от някъде няма да изскочи някаква информация. Но това място е отдалечено. Той би трябвало да чуе за него от някого, или пък по някаква причина самият той да е идвал в Лъвския залив. Искаш да кажеш, че е възможно да е престоял тук известно време ли? Тя се извърна към него. Като змия, скрита в тревата, бър. Той постави длани зад врата и я целуна, бавно и нежно. Продължи, докато дишането му се ускори и тя се притисна към него. Джаред се дръпна назад и се вгледа в очите й, те изкряха от желание и това беше далеч по-добре, отколкото да ги гледа унили и посърнали. Устните на Дарси още горяха, когато спряха до бордюра пред сладка среща. Далеч по-дълбока и безкрайно по-застрашителна беше топлината, която той бе влял в тялото и с целувката си, разтопявайки буцата лед, свила стомаха й. Джаред я бе обсебил. Прекалено дълбоко и неочаквано лесно и тя не знаеше как да се справи с това. Никога не й се бе случвало подобно нещо. Тя обичаше мъжете. Беше очарована от тях и им се наслаждаваше в пълна степен, но за нея те бяха просто средство за забавление. В живота й се случваха прекалено много неща, които изпълваха времето й. Дани я наричаше прелъстителка. Дарси никога не си бе поставила за цел да нарани когото и да било, макар в града да се знаеше, че се бе случвало. Докато гледаше към Джаред над капака на служебния пикап, Дарси се зачуди защо точно той се бе оказал човекът, завладял я така дълбоко. Какво му беше толкова особеното? Беше сприхав и рязък, когато е в добро настроение, и пълен задник, когато е в лошо. Една от веждите му се издигна над слънчевите очила, жест, който означаваше какво гледаш. Теб, ти ме побъркваш. Спри. Вместо това тя каза. Не можеш да ме обвиняваш, че ти хвърлям влюбени погледи. Ти си най-страхотният мъж, който някога съм виждала. Продължавай да мислиш така. Идваш ли? Само ако се нуждаеш от мен. Аз нямам какво повече да добавя към доклада си. Не би могла да понесе гледката на руините на другото място, което бе обичала. Приютът ти беше предостатъчен. Повторното посещение я бе поразило далеч по-тежко, отколкото бе предполагала. Заради Джаред. Беше се почувствала уязвима в присъствието му, сякаш той бе намерил начин да се вмъкне в нея през микроскопичните пукнатини, които сам бе отворил, а после я беше изоставил на болката от спомените. Той кимна и се приведе под жълтата лента, опасваща место престъплението. Пристъпи през рамката, в която бе стоял прозорецът на витрината, експлодирал по време на пожара, посипвайки тротуара с парчета стъкла.
Собственичката на съседния магазин за евтини украшения, чисто помещение, беше двойник на опожареното, излезе навън. Надин Бендер беше брюнетка с изваяна фигура, сини като метличина очи и костна структура, която би накарала всеки пластичен хирург да изпадне в благоговение. Това ли е федералният агент? Шериф, поясни Дарси с очи, приковани в Джаред, който изследваше останалото от сладкарницата. Когато беше съсредоточен, изражението на лицето му ставаше остро като бръснач и дяволски секси. Надин подсвирна. Страхотен е. Абсолютно. Умееш да си ги подмираш. Падаш си по мъже с униформа. Крие, Джим сега и той агент. Шериф Камерън, поправи я отново Дарси, като удари на шега рамото и със своето. Двете бяха ходили заедно на училище чак до гимназията. Подобно на Дарси, Надин бе избягала от Лъвския залив веднага, щом бе завършила и след това се бе върнала. Те се шегуваха, че градчето им наподобява въртоп, който неизбежно засмуква обратно всички местни жители. Аз само извиках подкрепление, продължи Дарси. Така че нямам никаква вина за външния му вид. И веднага го заби, нали? Стана ми ясно още щом те погледнах. Ако смятах, че нарочно привличаш най-готините мъже, щях да те мразя. Но ти винаги си била като магнит за тях. Караш ме да позеленявам от завист. Ти си далеч по-красива от мен, надпи. И винаги си била. Това няма никакво значение. У теб има нещо, което подлудява мъжете. Това не винаги е хубаво. Една патрулна кола паркира зад пикапа й. Вратата се отвори и полицейският началник Милър се измъкна иззад кормилото. Погледът му веднага се спря на Дарси, докато слагаше шапката си на главата. Привет, Крие, поздрави го надпи с махване на рука. Как си в този прекрасен ранен следобед? Бил съм и по-добре. Как е магазинът? Пострада малко, но работи. Застрахователната ще дойде малко по-късно да направи оглед на щетите. Добре. Той кимна и спря пред Дарси, топлите му кафяви очи я гледаха, засенчени от периферията на шапката. Наред ли е всичко? Да, сър. Шериф Камерън прави оглед на место престъплението. Надпи се отдръпна. Връщам се на работа. Дарси я стрелна с поглед, който казваше, да не си посмяла. Но другата жена само се усмихна лукаво и се прибра в магазина. Крие се облегна на пикапа. Прекалено близо. Ръката му почти докосваше нейната. Къде е шериф Моралес? Попита Дарси. Провежда разговори по телефона, Джим е с нея. Затова си помислих, че мога да те намеря и да видя дали се нуждаеш от нещо. Тя въздъхна, усетила онова леко угризение, което се появява, когато някой очаква повече, отколкото можеш да му дадеш. Двамата с Крие се бяха срещали, докато учеха в гимназията. На абитуриентския им бал той беше кралят на вечерта, а тя – кралицата. Бяха си прекарали чудесно, връзката им беше безгрижна и весела, като на повечето тинейджери, въпреки че не успя да се задълбочи. Той беше добро момче в много отношения. Освен това винаги се поддържаше във форма и изглеждаше страхотно. Но не успя да я грабне, не и по начина, по който тя се нуждаеше. Аз приключих, каза Дарси. Предадох всичко, което имам на шериф Камерън. Вече го чух. Намекът в гласа му и подейства като удар с камшик. Тя се изпъна и се дръпна от пикапа, впила поглед в него. Внимавай, Крие. Мисля, че трябва да си поговорим за това. Защо винаги допускаш една и съща грешка? Първо Джим, сега той е младеж. Той махна с ръка по посока на Джаред. Аз съм точно до теб, Дарси. Толкова добре ни беше заедно. Знаеш го. Сериозно ли говориш? Та ние излизахме, когато бяхме деца, за Бога. Имаме толкова хубави спомени, не отстъпваше той. Кой те познава по-добре от мен? Да ти кажа честно, Крие, изобщо не ме познаваш. Мислите й се върнаха към момента, в който Джаред я бе събудил в леглото. Думите, които бе изричала. Нещата, които бе искала. Никога не би могла да се отпусне така с Крие. Нямаше никакво значение от кога го познаваше. Аз съм търпелив човек, Дарси. Той свали шапката си и прокара ръка през гъстата си червеникава коса. Очите му излъчваха силно чувство на неудовлетвореност. Ти направи смела стъпка, като се върна в града. Нуждаеш се от известно време, докато нещата тръгнат по стария начин. Стига, Крие. Сега ли възнамеряваш да водим този разговор? Тук? Знам, че си в труден период. Трябва ти солидна опора, на която да се облегнеш, Дарси. Човек, който да ти помогне истински.
Не Джим или някой гастролер в леглото ти. Не ми говори с такъв тон, каза тя със спокоен глас. В момента си под много силен натиск. Всички сме така. Затова ще се направя, че не съм те чула и ще забравя, че си започнал този разговор. Трябваше да поставя въпроса по-рано. Това ли имаш предвид? Опитах се да ти дам известно време, но изглежда съм изчакал прекалено дълго. Тя въздъхна. Кой знае? Може би ако ме беше попитал, веднага щом се прибрах, щях да кажа да. А може би и нямаше да го направя. Няма как да разберем. Аз работя. И ти също. А освен това сега съм ангажирана с друг. Ангажирана? Изсумтя той. Та той е съвсем за малко тук, Дарси. Не го забравяй. Не съм, но, изглежда, ти си го забравил, защото в противен случай нямаше да водим този разговор. Трябва да пипнем под пълвача, крие, и когато всичко се върне, както беше преди, ще осъзнаеш колко глупав е бил целият този разговор. Нека му сложим точка. Джаред излезе от сградата. Всичко наред ли е? Наред е, отвърна Дарен. Началник Милър просто искаше да предложи помощта си. Дадохте ли на шериф Моралес списъка с временните жители на града, началник? Крие постави отново шапката на главата си. Вашата партньорка получи всичко, което поиска. Добре. Джаред оголи забив някакво подобие на усмивка. Моралес ще ви съобщи, ако изникне някаква допълнителна нужда по-натаг. Дарси изчака колата на Крие да се отдалечи и каза. Видя ли? Можеш да работиш с него съвсем нормално, без да използваш и умруците си. Защото не си отваряше много устата. Но добре те омайваше. Ти обаче се справи чудесно. Това не беше в неговия стил. Очевидно случаят сериозно го тормози. Или може би мисълта, че си с друг мъж. Джаред отвори пасажерската врата на пикапа, но не влезе вътре. Поставил ръка върху покрива на кабината, а другата отпусната върху рамката на прозореца, той изглеждаше отпуснат, спокоен и невероятно изкусителен. Знаеш ли, лекотата, с която така безцеремонно ги отрязваш, кара мъжете да го приемат още по-трудно. Защо? Защото когато жените ни откажат, все едно прогонват досадна муха, започваме да проумяваме, че никога не можем да ви притежаваме напълно. Или че сме прекалено лесни за преодоляване. Това е много сексистко гледище. Може би. Никой до този момент не ме е обвинил, че съм прекалено политкоректен. Той свали слънчевите очила, разкривайки студените си сини очи, които буквално я изпепеляваха. Реших да отида до Сиатъл, за да огледам мястото, откъдето се е обадил човекът, съобщил за пожара. А освен това искам да те заведа на обяд. След като днес ти е почивен ден, няма да е проблем да дойдеш, нали? Не. Тя го погледна закачливо. Само трябва да върна пикапа и да си сменя дрехите. Секси усмивката, появила се бавно на лицето му, я възбуди. Тя застина за момент, отдавайки се на усещането да бъде толкова силно привличена от този мъж. Не само физически, а и във всяко друго отношение. Той я бе нарекал безгрижна и тя си помисли, че това беше вярно. Отдавна избягваше усложнения и драми с мъжете, особено онези с големите претенции. Но нейният толкова лесно раздразнителен любовник изобщо не я плашеше. Тя жадуваше все повече и повече да го притежава напълно, и доброто, и лошото, и грубото, и нежното. Готова ли си? Запита той. Не, отвърна тя честно, но това няма да ме спре.